Здравейте! Много се радвам да видя всички вас. Тази среща се подготвя от известно време, защото в Ламбиво имаме контакти от дълго време всъщност. Предстои тази среща е само началото на нашето присъствие тук. Съвсем скоро ще имаме клуб в града, ще говорите и с хора като Дино Вълчев, който е там от залата, може да се свържете с темата до това също. Изправи се само че за секунда. Имаме контакт с доста хора напоследък и няма как да пропуснем това. Съвсем нискоходещо нашето желание да бъдем основана също на възраждане в Радио. И затова започваме с тази отворена среща днес, която освен мен съм областен координатор за областта, Дилан Долдов се казвам. С нас са Искра Михайлова, която е народен представител от Старозагорския избирателен район. И разбира се, нашия председател Костадин Костадинов, на когото сега давам думата веднага. Аз първо искам да питам дали ако говоря без микрофон ще се чува по-добре. Да, защото като говоря така и май-майно става... Сега, като говоря без микрофон, добре ли се чува? Да. Отзад чувате ли всички? Микрофон е по-добре. Сега, един казва, че микрофон е по-добре. Вие отзад? Добре. Така, почваме тогава с микрофон. Първо искам да благодаря за поканата. Защото за това да дойда в Радио, говорихме може би още преди няколко месеца. Обаче беше изключително трудно да се организирам, просто защото времето, в което с което разполагаме, става все по-малко и все по-малко. И особено с оглед на активно променящата се обстановка в нашата страна, която ни кара буквално да си обменяме по някакви ангажименти, които сме планирали от седмици, от месеци, от днес за утре, защото изисква присъствието ни в столицата. За съжаление, защото аз не смятам, че хората, които се занимават с политика, управляват държавата, трябва да бъдат единствено и само центрирани в столицата. България има един много сериозен проблем. И този проблем е, че тя е прекалено софиоцентрична, т.е. прекалено концентрирана около столицата и от това нещо страдат регионите, отделните области, градовете и селата в България, които са повече от 5200. Но както и е, благодаря за поканата, радвам се, че съм тук днес и се надявам, разбира се, да не само единствено днес и по-нататък, когато стигнем до учредяване на организация на Възраждане, искам да направим един по-скоро разговор, а не толкова аз да говоря. Защото аз мога да говоря много дълго и напоително, добре известно е това, обаче колкото и да говоря, не знам дали ще успея да кажа всичко, което вас интересува, може би ще засегна някои неща, които са важни, а може и да не засегна, така че предпочитам по-скоро да чуя вашето мнение, вашите въпроси, вашите критики, ако има. Бих се радвал на всяка една от тях, защото в крайна сметка аз и цялата ми организация зависим от вас. Ние сме ваши служители, хора, които реално погледнато работим в някакъв общия национален интерес, и той трябва най-лесно да бъде формулиран в разговори с хората. Даже днес, понеже преди това бях в Туир, община Павел Ваника, за може да да кажа по-лесно за разбиране, днес като си говорих с хората и всеки един от тях ми обясняваше как ние трябва да се борим, как трябва да продължаваме по същия начин, така обаче, след което естествено, хората, с които разговарям по улицата, обикновени българи, казват, абе, добре, вие защо не разбирате, а пък другите, които управляват държавата, защо те не ни разбират? Разликата е една и тя е много проста. Хората, които управляват държавата, са управлявани, те са сложени, те са инсталирани на тази позиция. На тях ни показа нас като народ, те не познават народа си, както се виждат, някои от тях не познават и езика ни. Да не казвам езика си, защото не е много ясно дали нашия език или техния език. Тоест, нас се управлява една много тънка и много тясна прослойка от хора, които са национални предатели, казваме съвсем откровено. Хора, които са колаборационисти, които работят с чужди посолства, хора, които са пряко издържани отвън, хора, които са създавани. Те са като един инвитро генерал политически продукт, който има една единствена цел. Да създава фалшивата нагласа в България, че нас тук ни управляват хора, които разполагат с определена обществена подкрепа. И ли се е струвало странно как винаги, когато на изборите и като започна да се обеждат хората и си става въпроса, а за тия точно дето в момента не управлява, кой точно гласува? Къде са хората, които гласуваха за тях? Защо ги няма? Защо не можем да видим такива? Сега има един елемент на отрезвяване. Винаги хората, които са гласували и после са почувствали излъгани, не искат да се го признаят. И това е много, много разбираемо.
Защото и аз съм бил, и аз съм гласувал за организация, която последствие ме разочарова. И не е лесно да си го признаеш. Изисках се малко смелост, мъжество да си признаеш, че си сбъркал. А пък, когато понякога сбъркаш втори път, трети път, четвърти път, има хора, които доста са бъркали, доста са били лъгани. Няма такива, които да не са били лъгани. В тази зала и в тази държава съм 100% убеден. В един момент това вече се превръща в някаква форма на, как да кажа, наследен сам. И хората не искат просто да си признават. Но така или иначе, ние с друг народ не разполагаме, нямаме други избиратели. И това, което ни остава, е едно единствено нещо. Да работим, за да отворим очите на хората и да им възстановим доверието, че все пак има и хора, занимаващи се с политика, които не са от категорията къде можат майките си продават. Много е трудно, защото когато ние отидем някъде да водим такъв разговор, винаги се намерят хора, които казват и то с основание, а вие с после по-различно обставяте, защо да ви вярваме, и другите преди вас говориха по същия начин. Това, което ние им казваме, са две неща. Първо, нашите дела, второ, личен пример. Много е лесно да кажеш, но много по-трудно е да го осъществиш и да го направиш това нещо. Ние съответно през годините, в които съществува нашата организация, още от 2014 година на само сега, доказахме първо на самите себе си, после на хората около нас, после на по-широката периферия, сега доказваме на цяла България, че неща, които звучат невъзможно, могат да се случат. Че има и хора, които поставят националния интерес над всичко, че има хора, които са превърнали отстояването на българщината, колкото и да звучи това патетично за някой, отстояването на български национален интерес на своя основна занятие. Когато през 2014 година основахме Възраждане, ние бяхме в инициативния комитет, който основахме на 15 юни видов ден в старата българска столица Плиска, бяхме 58 човека. След това няколко месеца по-късно на учредителния конгрес в отново Плиска на Илинден, нарочно го избрахме като дата на Илинденското въстание, бяхме повече от 500 човека, 10 пъти повече. После станахме 2500, когато трябваше да съберем подписите за регистрация на Възраждане. И така лека по лека, стигайки до ситуация, в която в момента сме реално, може би втората със сигурност третата политическа сила. Ако погледнете статистиките, ще видите как през 2017 година ние бяхме на 11-то място класирано с 1,1%. На изборите април миналата година ние бяхме на 9-то място, 2,65%. На изборите и юли бяхме на 8-то място с 3,1%. На изборите на 14 ноември влязохме за първи път в парламента и станахме седмата политическа сила с 4,9%. Сега в момента последната статистика, която имаме, ни показва, че имаме 7,5%, 7,3% всъщност, ако трябва да съм точен. Истината е, че в момента реалното влияние, последно, което ние сме мерили в началото на март месец на Възраждане, е 14%. Иначе казвам, според собствената ни статистика към началото на този месец, ние сме третата политическа сила в България, но реално към успешно не може вече сме втора. Целта на Възраждане е една и тя е много проста. Да спечели доверието на българския народ, да станем първата политическа сила и на следващите избори, които ще бъдат тази година, категорично предсрочно, да поемем съдбините на България в своите ръце. И оттам насетне вече да покажем на дело и на практика нещо, което до сега не се е случило. Че може да има българска политическа организация, която да не зависи от чужди посолства, да не зависи от чужди организации, облигации, НПО-та и какво се сети, пък и от родни такива. И да постави единствено само български национален интерес. Организация, която да направи така, че неща, които до сега се случвали, до сега се смятали за невъзможно да се случват. Ние ги предлагаме между другото в парламента. Още в кампанията миналата година неколкократно казахме и аз го повтарях това нещо, че ние, влизайки в парламента, ще можем да покажем много бързо и реално първо разликата между нас и всички останали. Защото знаете пропагандата какво говори за Възраждане, какви сме ние, новата атака, примерно проруски, елементарни такива малко малумни типове, които се бият с този основа и скачат на бой, не са много равновесени. Нали, горе-долу това повтаря пропаганда. Тя няма как да каже нещо, кое знае колко по-различно. Между другото, това е наскоро. Наскоро си говори с един американец. Все пак не забравяме, че не всички, нали, члена на тази или онази нация са еднакви. Разбира се, както има добри българи и лоши българи, така има и добри американци, лоши американци. Да си говорих с един такъв човек, който е журналист и който седи ситуацията в Европа, направо впечатление, че има една държава, в която има една политическа сила, която странно защо не изпитва страх от Съединените щати. И казва, това е много интересно, защо не се страхуват от нас? И почваме да си говорим с него и той ми казва така, а вика, забелязвам много интересна прилика между начина, по който действат вашите медии по отношение на вас
И нашите гледи по отношение на Тръмп. Викат при нас как спяха нещата. Първо му измислиха пряко, после започнаха да казват, че е свързан с Русия, че е руски агент. И накрая след това започнаха да включиха абсолютно всички видове мета и накрая почнаха да казват, че е луд, абсолютно невъзможен и че няма как да управлява себе неща, защото не разполага с необходимите качества. Това беше в периода преди да стане президент. След като стана президент, естествено казва той, всичко се включи вече на още по-висока степен. Но тези три неща, пряко, руски агент, луд, така те почнаха да ги повтарят като мантра още в самото начало, което Тръмп заяви своята, така да се каже, политическа амбиция. Ама вика, забелязвам също нещо, говорите за Възраждане за вас. И аз му обясних, че това е много лесно обяснимо, тъй като един и същи център помага както американски, така и българските медии. Но това, което исках да ви кажа е следното. В тази ситуация, в която Възраждане се е поставило за цел да управлява държавата, ние имаме нужда от подкрепата на всеки един българ. Защото нямаме наистина друг народ. И е много лесно да обвиниш българския народ и българите, да кажеш българите са. Примерно, лош материал. Звучи познато, нали? Не познато, защото го казваше бившия министър-председател Бойко Борисов. Или че българите трябва да се сменят чипа. Отново звучи познато, защото го казваше друг бивши министър-председател Симеон Сакскобургски. И още много други такива неща мога да кажа, но ние не сме такива. И нямаме намерение да бъдем такива. Защото ако искаме България да бъде силна, независима, обединена, велика държава, каквато може да бъде, това може да стане само единствено със силата на българския народ. Към настоящия момент ние имаме нужда от нова национална кауза, имаме нужда от преосноваване на българска държава. Това не спираме да го повтаряме. Тази форма на държава, с която в момента съществува в България, тя фалира. Тя фалира мощно, фалира грандиозно, фалира жалко. И за съжаление в момента не управляват фалирали държавници. Фалирали държавници, които дори трудно говорят български. Вчера нашия министър-председател обясняваше за пореден път как сега Европейския съюз ще да се отговаря вместо нас с руснаците за гъста и как всъщност ние няма да го правим това нещо, защото сме били малка държава, няма малка България да се договаря с руснаците, ще да се отговаря големи Европейски съюз. Днес страшно много хора в своите профили в интернет са сложили на профилните си, да кажем, снимки и корици, налагане на картата на България с пилно картата на Дания. Три пъти по-голям сме от Дания. Холандия, два пъти повече. Белгия, два пъти повече. Швейцария, 40% повече от Швейцария. Повече сме по-големи сме от Австрия. Да не продължавам по-нататка, например, ние сме по-големи по население, да кажем, от Финландия, по същия начин. И така нататък, и така нататък. И сега да питам, да сте чули, примерно, някой да каже, Дания е малка държава. Да сте чули, примерно, да кажем, холандския министър-председател, да кажем, ние са малка държава, не може така, трябва някой друг вместо нас да се оправи, или Белгия, или Австрия, или, примерно, любимото ми Швейцария. Представете ли си как Швейцария, сега, ние са малка държава, незначителен народ от нас, също не зависи. Вижте, няма малки държави. Има малки държавници, с малки амбиции. Има хора, които не стават за управление. Има хора, които не могат да управляват. Но точно по тази причина за това са сложни. Към настоящия момент българска държавност наистина фалира много мощно и много звучно, пред очите ни тя се сива. И ние имаме следните два избора. Всъщност, аз мога да ги кажа много надълго и на широко да ги обоснува, но на последния наш протест, на който събраха близо 10 000 човека в София миналата събота, когато го казах, знаете ли, абсолютно съвсем така, както се казва, идващо от тълпата, хората започнаха да го казват. Ние нямаме кой знае колко сложен избор. Времето на априлското въстание насам до сега, той е такова долу един и същи. Солидари сме, това ни е избор. От едната страна сме ние българите, които трябва да се преборим за възстановяване на собствения си контрол върху уж нашата държава. От другата страна са всички останали, които имат за цел да превърнат България в територия, на която да се разместват чужди военно-политически и икономически интереси. И в тази ситуация ние нямаме право на отстъпка, нямаме право на загуба. Защото всичко вече, което можем да загубим, сме го загубили, остава само на загубено бъдеще на децата си. Аз не мисля, че ние сме най-лошо и най-калкото поколение в България от последните 14 века, което да успее да направи нещо подобно. Не смятам, че ние сме хора, които ще го допуснем това нещо. Когато преди 7 години говорих в сградата на читалището в Писка,
да кажем, че хората, които бяха там, бяха горе-долу толкова, само че бяха събрали от цялата страна. И ние си говорихме разни работи, които може би една част от нас даже много не са ги вярвали. Аз самия, понеже съм се занимавал все пак преди това с политика, знае колко много ще коства това нещо, колко ще е сложно, колко ще е трудно, какви усилия и какви жертви ще са нужни. И ние между другото жертви не сме спирали да ги правим, и ще първо ще продължаваме да ги правим още и още. Само че както тогава, така и сега ние нямаме алтернатива, нямаме друг извън. Създадохме Възраждане тогава, защото нямаше друга политическа организация, за която да се наредим. Аз бях директор на регионалния исторически музей в Добрич. Тогава правях разковки, издавах книги, пишех книги, подписвах се дисертацията, занимавам се с неща, които бяха изключително интересни, много занимателни, за които съм учил. И ако имаше едно лесно да не се занимавам с политика, никога не ми се занимавам с политика. Само че ти да не се занимаваш с политика, тя се занимава с теб. Това първо. И второто нещо, което е и тогава и сега няма алтернатива. И знаете ли защо? Защото просто така е предвидено. България се управлява вече 32 години. По план, ако погледнете българската политика за последните 32 години, няма значение кой управлява. Коя е политическата сила? Лява, дясна, либерална, консервативна, националистическа, интернационална, без значение. Всички те следват една и съща политика. Сферата на образованието, сферата на здравеопазването, сферата на отбраната, режат разходи, пускат чужди фондации, унищожават здравната първичната помощ, убиват българските болници. Всичко това се прави без значение кой го управлява. Формално само с нейните етикети, съдържанието се оставя едно и също. Още от същото, още от същото, още от същото. Е, крайно време е да кажем стига, крайно време е да въздадем справедливо възмездие на тези, които превърнаха българската нация в най-бързо изчезващата в историята на човечеството въобще до сега. Защото ние за 30 години изгубихме една трета от българския народ. Без война, без чудна епидемия, без загуба на територия, без някакво традиционно голямо природно бедствие, без каквото и да било. Та и така просто. От нищото. И на нас най-се обяснява като необходимата цена, която трябва да платим за модернизацията на България. Ето сега, като идвах насам, буквално преди един минути слушах едно лице, уж социолог Андрея Речев, който обясняваше как няма да има проблем с това, че няма да има вече руски газ, поради проста причина, че да, ще да е трудно, но ние много други неща направихме, за да се присъединим към семейството на европейските народи. Аз не мога да разбера. Не, всъщност тези хора ги разбирам. На тях това ме плащам и продължаваме да се плащам, за да говорят по този начин. Обаче тя не мога да разберат едно много просто нещо. Български народ вече не е същия. Поради една много, много проста причина съществува Възраждане. Ние сме тази грешка в системата, която ще срине системата. Ние сме вируса, който ще хакне този софтуер, наложен в главите на българите, който ни внушава, че ние сме малък народ без бъдеще. Който ни внушава, между другото, какво значи, който ни внушава? Че на нас самия министър-председател, пак преди две седмици, в една своя пак леко не свързан реч, защото е малко трудно говоря българска, както е добре известно, обясняваше как ние имаме възможност да избираме. Дали да бъдем малка и независима, самостоятелна, страхлива държава, или да вземем гордо, самостоятелно решение от името на нашите партньори. Аз не жах да го разбира. Това е продължаване да го разбирам. Значи съзнанието на този объркан българо канадец, да си независим означава да си малък и страхлив. И обратно, да си зависим и някой друг да взема решение, след това е повод за гордост. Ето такива хора не управляват. Сега има нещо хубаво в лошото, естествено, и то е, че с напредването на времето и с изхабяването на българския политически елит, новите политически проекти на американското посолство стават все по-импотентни. Във всеки един смисъл на тази дума. Импотентни идейно, импотентни ментално, а може би и физически. Всъщност последното не ме интересува, въпросът е в друго. Въпросът е, че хората, които излизат срещу нас, са все по-слаби опоненти. Те заради това изпитват страх от нас. И заради това неистово се опитват да се сравняват с нас, за да ни надскочат. Аз съзнам дали сте обръщали внимание, но в парламента, когато дойде нашия министър-председател, той ни е прикрил никого, освен хора Възраждане, най-вече мен. Аз тук не обръща внимание, само към нас гледат. Някой тук излезе нещо да говори, той излезе почва да отговаря на нас. Няма значение да ви го питат нещо от ГЕРБ. Той се отговаря на Възраждане. Миналата седмица, когато направихме този протест в центъра на София срещу американско наместо вътрешните работи, се събраха наистина хиляди хора. Аз не очаквах толкова много. В интерес не съм, наистина очаквах
Защото беше буквално от днес за утре. Знаете ли това беше реакцията тогава? Първо, всички останали политически сили в парламента, в така наречения десен евроатлантически сектор, започнаха да говорят тези възможности как трябва да направят събитие, с което да надскочи на нашия протест. Трябва да докажат, че не е Костадинов и Възраждане контролира София. Ние контролираме. Само, че заваликите нямаше да успеят да направят дори това, което направиха преди някога. Ако не бяха организирали първо държавната администрация и второ, ако не бяха докарали украинци от цяла България. Защото този протест беше организиран от украинци по призива на Зеленски на 24 март, да има голям такъв общ, нали, европейски протест в защита на Украина. И точно по тази причина там се бяха всяки други за мен, само ние български. Нямахме наши представители. Естествено, чето една от целите беше да преврат български знамена. Знаете колко бяха? Общо. Пет български знамена. Почти нямаше лозунги на български, само на украински и на руски, защото една част от така наречените украинци всъщност са руско-говорящи. Част от някои на английски за спонсорите, естествено, почти нямаше лозунги на български. Само украински знамена, украинска реч, призиви за война и горение на руски флагове. Ето това е, което ни предлага в момента американското посолство. Паниката сред тях е много пълна, между другото, защото техният проект в момента се срива с днес дни, с часове и се срива заради Възраждане. Точно преди тази причина те се опитват панически в момента да създадат някакъв ерзац, допълнителен американски проект, който в момента се групира и създава около бившия министър на отбраната Стефан Янев. Само че аз не случайно преди малко споменах, че цялата тази мрежа от проекти на американците става все по-импотентна, защото всъщност този проект той абортира още преди да се роди. Като се опиташ да създадеш легенда на човек, който се е снимал с американския посланник по хилен душите, който само преди няколко дни обясняваше как България, НАТО и НАТО е България, и сега неговият бивш шеф, министър-председателят Петков, продължава да говори това нещо вместо него. Когато в парламента два дни преди да кажеш, че не трябва да се оказва военна помощ, два дни преди да кажеш, че в Украина има военна операция, не е война, което беше само повод, разбира се, да се махне, това беше някаква легенда за него. Два дни преди това на нас той обясняваше в парламента на въпрос, зададен от нас, че американските военни бази гарантират националната сигурност на България. И изведнъж медиите започват да пишат: този човек, той ще е опонент на американците, този човек, той сега ще вземе гласове от БСП, той ще задоли Възраждане. Между това съзнамеряването на Възраждане ми е любимо. Нас съзнамеряват от 7 дни. Общо взето не е минал ден, който да не зануляват, непрекъснато не зануляват. Просто ни смачка какво зануляване. Така че пожелавам успех в голямото зануляване на тези пореди опитващи се. Но те няма да успеят. Защото все повече и повече хората поглеждат и виждат. А и ние правим необходимото, за да го виждат. И тъй като хората в България не са глупави, те просто са много дълго време лудени и мамени. Това сега, което остава на нашите опоненти, е едно единствено. Те и преди са го правили, но не с чак толкова голям успех. Те просто ни скриват от медиите. От 24 февраля има забранителен списък, да ви кажа, не знам дали знаете. Официален забранителен списък. Никой от Възраждане не може да ходи в националните медии. Вчера за първи път пробихме един месец след войната. Бяха в BTV и то след като нашата пиарка в продължение на 3 седмици, аз съм свидетел как всеки ден звънеше около 40 пъти на BTV. Поканете наш човек, айде днес, айде утре, айде други ден, айде друг седмица, айде другия месец. В крайна сметка ни поканиха за 10 минути и 30 секунди. Но от друга страна, ролята на медиите в България се променя, тя става все по-различна от тази, която беше преди. Те преди бяха основното средство за пренасяне на информация от страна на тези, които правят новините към тези, които ги четат. Сега в момента имаме социални мрежи, имаме канали най-различни, има YouTube, TikTok, дори ако щете. Все повече и повече хора се ориентират от там. Аз съм сделал, отивам в супермаркета да си купувам лютеница и човека, който ме обслужва, едно малко момче на около 25 години, взема парите, поглежда камера, седна, поглежда още нещо. А, вика, вие сте господин Костин, викам, да, аз съм, какво това? Аз си гледам по TikTok. И ми отваря телефона и виждам себе си. Така че, както казва Вазов, тирани в Суе се молите. Няма как да ни спрат. Могат само да ни забавят. Те все още не могат да разберат едно много просто нещо. Те не се сблъскват с Възраждане.
те не се сблъскват с партия, те не се сблъскват с един човек, те се сблъскват с явление. Това явление се нарича пробуждане или възраждане, ако сте наречете се тая. Не случайно, когато създадем организацията, аз се мисля това име. Защото исках с едно име, с една дума, да кажа това, което искам да достигна за нашата държава. В момента това случва с България. И трябва да ви кажа, това е причината, поради която и ние всъщност печелим толкова и толкова все по-голямо одобрение. Защото човек, който много пъти е доволен, в момента, в който, макар и след много големи съмнения, защото хората, които вярват на възраждане, са хора, които идеите ловени са много недоличи. Ей, Бог, на мен не се е случвало, хора в продължение на години гледат, наблюдават и казват, абе ти, може да ложиш все пак. Сигурно чакаш да вземеш властта. И аз се викам, добре, бе, хубаво, изчакайте. Общински съвет, съм аз бях 10 години общински съвет на глава. Не, ай, не стрелете. Ти сега като станеш депутат, тогава ще се проличи. Станах депутат и сега почна. Ти сега сигурно като станеш министър. Това вече е следващата лет. Хората са много недоверчиви. С основание обаче в момента, в който видят, че наистина и това между другото е най-голямото признание, което аз съм получавал. Като видят, че няма лъжа. Защото сега в личния си живот всеки един от нас, както се казва, не е светец, нито аз, който е от вас, обаче когато говорим за обществени отношения, ние трябва да бъдем абсолютно безупречни. Защото ние не разполагаме с нищо друго, освен с доверието и с подкрепата на гражданите. Което между другото е чиста политика, а реална политика, както казва Бисмарк. А реал политик. Тоест, казваш, че не искаш нещо да направиш, пиши го обещаваш, хората го гледат, казват, добре, ще те подкрепим, ти го правиш, те казват, браво, чудесно, много добре се получи, на следващите дори те подкрепят два пъти повече хора. Това е политиката. А не както е сега в България, идват избори, ще събера хората на село, ще организирам някакво ядене пиене, ще дам пари, ще намеря местния, примерно, да кажа бабай, който ще оплаша още други хора, кмета ще каже, че ако дадат гласа си няма да даде, примерно, дава за огрев или собственика на завода ще извика роби да си пада на работниците си и ще им заповяда, че ако не гласуват, нали ще бъдат уволнени и така нататък и така. Това не е политика. Това е феодализъм. Това е много грозен, гаден, долен и гнусен феодализъм, който трябва да бъде заличен от лицето на земята заедно с самите феодали. Без остатък, без минус и без изключение. Когато ние правим всичко това, и когато хората видят как действително за мен най-голямото признание, когато са ми казали, гласувал съм за вас, видях, че не ме изборите, от тук наследте само не съм за ваше гласуване. Дали гласувал съм два пъти, три пъти, четири пъти за вас. И всеки път убеждавам още хора да гласуват. Това означава, че ние се вършим прекрасно работа. Тоест ние създаваме наистина едно явление в историята на България, с което променяме основите на самата българска държава. И затова казваме, че България трябва да бъде преоснована. Цялото статукво трябва да бъде изринато. Много често се говори за лустрация в България, но като под лустрация си има предвид хората, които са участвали в управлението на държавата преди 89-та година. Да, обаче тези хора вече голямата част от тях са пенсионери, ако още са и живи. Нали, говорим за такива, които са били на 30-40 години ръководни позиции. Преди 32 години, т.е. сега в най-добре случай са на пенсионна възраст. В най-добре случай. Аз обаче смятам, че трябва да има лустрация за хората, които са управлявали държавата след 89-та година. Категорично. Защото са национални предатели, с малки изключения. Тези, които са изключенията, са, да кажем, заблудени хора, които не са знаели какво се задават. Няма друг избор. Наистина избор е този. Или ние побеждаваме и държавата ни ще стане свободна, независимо, обединена, дори може би по-голяма. Държава, която ще бъде за пример в целия свят, колкото и да звучи странно сега за някой. Или просто след тези години може да и няма на картата. Така стоят нещата. И ако някой си мисли как това не може да стане, нека се замисли колко неща станаха без да не могат да станат. Само преди един месец, руснаците нападаха Украйна. Някой от вас да мисли, че това нещо се случи? Ние давахме пресконференция в София, където обясняваме как няма как да стане това нещо. Никой не го е вярвал, аз не го вярвам. Ама става. И виждате как в момента буквално световния ред се пренарежда пред очите. Напук на всички приказки, които ги слуша на комедиите, там нещата вървят в такава посока, че Русия ще наложи това, което иска. Както преди това американците налагаха това, което искат. Това отново е реална политика. Политиката на силата. Правото на силата. А не силата на правото. Прилагаме избирателно според това дали имаш сила или нямаш сила.
тази гледна точка, ако България не стане силна държава, силна военна, силна економически, Бог да прости България. Казваме го най-отговорно. И няма друг, който да спаси нашата страна, освен нас самите. Защото на никой не му пука за България, освен нас самите. Това е истина. Така е Бог, така ще бъде. И това е ролята на Възраждане. Просто искаме да накараме българския народ да повярва в себе си. Не случайно един от лозунгите на нашата кампания, една от кампаниите на миналата година, беше повярвай в себе си. Защото един човек, ако не вярва в себе си, той нищо не може да направи. Повярвай в себе си, да повярваш в България, за да живее България. Към настоящия момент смятам, че сме стигнали ситуация, в която Възраждане се превръща вече в екзистенциална заплаха за съществуването на организираната политическа престъпност в България. Помните, че преди няколко дни имаше едно много интересно изказване на гербаджийска депутатка Каназирова, която с патетичен тон обясняваше в Народното събрание как не пипайте организираната престъпност, защото ще настане хаос. Тук е скривика лапсус, лапсус глупости, нищо не допускаме такива лапсуси. Защото не си мисля подобни неща, разбира се. То това дете си го мислиш, някой го казва, да мислиш. От тази гледна точка нацията срещу нашата става все по-силен. Обаче пък те едно нещо не можаха да разберат нашите врагове, не са, защото не има врагове, няма оборени. Има врагове, които искат да ни унищожат. Те не случайно да предават на украинците, като бях в Украина. С идеята, че украинците ще не може би гръмнат. Очаквайки после дали, че това нещо ще бъде приписано от тях във военно положение. Нашите врагове не можаха да разберат, че колкото повече ни тъпчат, толкова повече ни мотивират. Колкото повече ни провокират, толкова по-равновесени и издържани ставаме ние. Нямаме нищо общо с нито една от другите политически партии, които се създават до сега. Защото пак още веднъж ще повторя. И няма да ме мръзна да го повтарям. Възраждане не е партия, Възраждане е кауза. Възраждане е национално освободително движение. Възраждане е явление. И всеки един от вас, който иска да участва заедно с нас, е добре дошъл. Но при нас не са добре дошли, никой няма да бъде добре дошли хора, които си мислят, че ние сме като всички останали. Които ще могат на някакви следващи избори, използвайки примерно популярността на Възраждане, да станат общински съветници, кметове, депутати, такива хора ще бъдат гонени за жалост, защото един такъв да се намърда някъде, това уврежда авторитета на нашата организация. А ние нямаме право на грешки. Те няма да бъдат фатални, разбира, защото това ще бъде фатално, ако аз или някой от хората около мен в ръководство тръгна по този крив път. Това няма как да се случи, но дори нещо подобно на местна точка да стане, пак ще бъде повод за пиление на излишна енергия. Точно по тази причина сме изключително внимателни и затова подбираме хората, с които работим. Защото ние сме на принципа доверие за доверие. Хората, които влизат във Възраждане, получават моето доверие като председател, водач на тази организация и представител на десетки вече стотици хиляди хора от една страна. И второ, аз получавам по същия начин тяхното доверие. Всеки един от нас може да излъжи другия поведнъж, защото мъж се лъжи веднъж. Оттам на след някой продължиш да лъжиш и даваш на среща, или обичаш да те лъжат, или си идиот. Аз не съм такъв. И не искам да работя с такива хора. Също на своя ред. Аз предлагам, понеже не се намога още много да говоря, предлагам да ви дам думата обаче сега на вас за въпроси. Защото сигурно има неща, които са ви много важни, които ви интересуват и които са ви актуални. Кратко питайте, ама нека да са въпроси, нали? Или ако има критики, даже още по-добре, дай Боже да имаме провокатори, защото дава не е имало. Пък защо така ни да знам? Ако искате, ела да седнете отпред на някакви столове. Защото гледам, че там аз. Ако искате, влезте, седнете. Вече сте добре, да. Така? Давай. Искам да поставя въпроса за машинното гласуване. Какво ще направите вие да отпадне? Това е голяма измама. Машинното гласуване. Сега, първо, благодаря за въпроса. Първо, принцип, машинното гласуване не е измама. Защото, ако е направено както трябва, да се. Защото то гарантира един максимално бърз и честен вод. В Гърция се гласува с машина от не знам колко време, поради което, когато се свърши дано, да кажем, гласуването вечерта в 8, към 8 и 10 вече се знаят резултатите. И към 8 и 20 вече са ясни депутати, всичко останало и всичко е ясно. При нас това нещо отнема 3 дни.
не заради друго, защото представяме се на гласа, резултати и така нататък. Дори сега последния път, когато се послуша изцяло за първи път само с машини, като изключим нали, малките населени места под 300 души, където се гласуваше с бюлетини. Въпреки всичко, пак 3 дни от нея, за да могат да ги донесат резултати. И много странно се получава, как всеки път, когато започна гласуване, когато започна да издадат резултатите, всеки път, без изключение, никога до сега не е било, Възраждане изкарва резултат, който в последствие започва да намалява. На всички други партии резултатите им са като някаква, да кажем, кардиограма. Горе-долу. Ръсът пада. При нас, без изключение, първият резултат при 10% обработени протоколи винаги е най-висок и след това почва да пада. 2017 година при първите 10% обработени протоколи ние бяхме с 1,8%. Накрая финиширахме с 1,1. Иначе казвам, открадахме и половината гласове. 2021 миналата година, на изборите април, започнахме тогава с 3,2, финиширахме на 2,45. Изборите юли, започнахме с 3,8, финиширахме на 3,01. След това, на последните избори, 14 ноември, при първите преброявания, на първите 10%, Възраждане 6,3%. Имахме повече от Демократична България, които бяха с 5,9%. Обаче, от 6,3 паднахме на 4,9%. Иначе казвам, 1,4% разлика, това е близо 20% от който си не откраднали. Обаче забележете, ако почнем да сравняваме броя на гласовете, които са не откраднали, те намаляват все повече и повече. Според една много проста причина, все повече и повече хора гласуват за нас. Колкото са повече, толкова по-трудно става краденето и криенето, съответно. На следващите избори, Възраждане ще има право на представители в избирателните комисии, което ще намали до минимум възможността да не откраднат гласове. Пак ще накрадам това, защото просто едва ли ще е възможно да сложим застъпници и наблюдатели във всяка една секция. Те са 13 хиляди. 12 хиляди в България и близо 1000 извън България. Но да кажем, че процента на крадените гласове ще падне от 20 сигурно под 10. За машинното гласуване само по себе си към настоящия момент ние можем да предложим една единствена алтернатива и тя е машинно и хартияно. Т.е. като влезеш в секцията да си избираш. Някои хора казват само, те машините са машините, примерно да кажем, имат софтуер, който нали, нарежда гласовете и така нататък. Аз не го спомням това. Възможно е да е така. И хищно се съмнявам. Обаче има една малка подробност. Преди това ГЕРБ беше избори само с хартиени бюлетини. Помни ли цитата там, в как ги беше ГЕРБ, че си депутати ги носиха с турбите резултати? Същата работа е госпожа. Да разберете, няма значение как ще се гласува България, докато нас направляват хора, които са предварително поставени. Управляващо от американското посолство, така ще бъде. Начинът да се промени ситуацията е Възраждане започва да управлява. За да стане това обаче на нас не е нужно масово гласуване. Защото повярвайте ми, ако на следващите избори ние имаме примерно да кажем между 800 000 и 1 милион гласа, което е съвсем възможно да се случи, няма как да откраднат. Разбирате ли? На тези избори знаете ли колко имаше партията, която спечели избори? 650 000 гласа взеха от Продължаваме Подмяната. Така че, на нас това, което ни предстои да направим е преди всичко да ангажираме максимален брой хора, които да ни подкрепят, за да видим популярността си. Защото иначе, каквато и да бъде избирателна, каквато и да бъде, примерно да кажем, изборната система и както и да се гласува, ако гласуват малко хора, които точно малко гласуват за Възраждане, това няма никакъв смисъл. Така че не дайте да се забивате само единствено в това, нали, машинното гласуване, нали, ако се махне. Ще махнат машинното гласуване, като ви организират, примерно, преброяването на бюлетините, както ги правиш Цветан Цветанов, пак ще откраднат гласовете. Разбирате ли това нещо? Затова това са гарантите. Първо, голям брой гласуващи за Възраждане. И второ, във всяка една секция, наш член или застъпник. Много е простичко. Приятел Кофейко, Кашина, Бълслава Загора в секция. Тя казва така. Аз знам 4 човека, че гласуваха за Възраждане. Няма нито един глас после. А тя познава 4 човека, които нали, едната е тя. Тя е представителка. Викала е опция колко пъти, защото някакъв много брутално се държава с нея. И въпреки всичко накрая няма, дори нейния глас няма. Е, тогава с каква сигурност да отиде и да си дам гласа за вас? Чак. Аз ще го повторя пак, сега ще дам думата днес.
Що стана въпрос за Стара Загора, как тя се е оттам? Вие не ме слушате? Дали ви казвам, че трябва да има хора там? Като няма хора и като няма застъпник, като няма член на комисия, кой... Застъпник била. Тя е била застъпник. А тя е застъпник? Да. Еми, значи не се свършва работа. Еми, не. Ей, как ще не? Еми, как ще не? Еми, тъй го. Я още вечерта. Вижте, разбирам ви, обаче разберете. Човек за това е изпратен там като застъпник. Той има права. Ако тези права той не ги изпълни, ако той не свърши работа, после на кого да се съдим? И това има ли значение в случая с машината? Има ли случая, дали има ли значение с примерно да има хартия или няма хартия вътре? Нали сеща, че тук? Нали сеща, че тук вече зависи от хората? И пак ще ви кажа следното нещо. Защото вие където ви отиде да някой такъв, нали, който може да казва. Сега как тук така пък е Крис, пък една жена ми казва. Да ви кажа следното нещо, госпожо. Аз мога да ви кажа 1000 примера за това как нещата няма да станат. И мога да ви кажа един как ще станат. Нека да се концентрираме в това как ще станат, защото ако тръгнем да мислим как тук не става, там не става, дайте да не се раждаме, защото ще умрем един ден. Горе-долу така стоят нещата. Кажи сега, ще ще кажеш. Ти ще е по-дълго, но всъщност аз ще дам един друг пример за Стара Загора. Четирима от нашите кандидати за депутати гласуват в една и съща секция, гласуват на хартия, точно по тази причина, защото правихме проверка. И на различни места направихме различен вид гласуване, за да проследим по какъв начин се случват нещата. И четиримата не са гласували за себе си. Само това ще ви кажа по отношение на хартията. А по отношение на това кой как е застъпник, наблюдател или в друга роля, каквато сега за първ път ние от Възраждане ще имаме за членове на секционни избирателни комисии, председатели и, нали, участие в РИК и в ОИК, това е ключово как е направена цялата организация и аз съветвам всеки един от вас и всъщност всеки, който иска да следи за честността на вота, да се свързва с организации политически, които също искат да направят това. Защото за да е била вашата позната там, тя е била изпратена от няколко. Вероятно не е била изпратена от нас, след като ние не знаем за този конкретен случай. Тоест тя е била участник от друга политическа организация, съответно е получила някакво заплащане за времето, което е отделила да се бори за честността на изборите. Ние това не го правим. Нашите наблюдатели и застъпници, които изпращаме, правят това доброволно. Когато правиш това доброволно, няма такава сила, няма такъв председател, няма такъв механизъм, който може да направи така, ще се гласове да изчезне. Там става война и в полиция, просто те гласове се установяват къде са. Така че следващия път, когато искате да пазите изборния вод, свържете се с нас и ние ще бъдем там на място, в лига, в който има проблем, поне с един юрист и поне с един от нас. Така че това няма как да се случи. Това ви съветвам. Други въпроси? Какво ще правим с Соломонова си? За официалната или неофициална реакция? Да, тук ме преображава, че слушаме на живо, само ми кажа. Да тръгам. Така ще аз запушим камерата. Ми, много работа може да. Много работа може да направим на Сулейма. Може да го изнесем в Израел, примерно казвам. Да, може да направим износ. Да. Не, сега ще кажа сериозно. В понеделник пускаме сигнал в прокуратурата срещу лицето Сулейман Туси и ще искаме той да бъде наказан с цялата строгост на закона. Ако това нещо не бъде направено, ще му заведем персонални дела. Разбира се, аз не вярвам, че в този конкретен случай, защото все пак говорим за много-много високо поставен служител и чиновник на статуквото, не вярвам, че в този конкретен случай нашата съдебна система специално за това същество ще бъде справедлива. Затова това, което трябва да направим, е следното. Трябва да вземем властта в държавата. И след това, повярвайте ми, нашият успех ще бъде едно от най-големите наказания за тези лица. Другото нещо обаче, знаете ли какво ще се случи, когато ние започнем да управляваме? Всички решения на тези същества, които са вземани през годините назад във време, ще станат публични. Ще ги видим, ще ги видите. Като казвам, ще ги видим, аз ще ги видя, защото ние не сме ги виждали. Примерно, искаме вече упорито една седмица да ни предоставят договора за покупката.
идеята на американските чертежи. Казвам чертежи, защото те така и ще се останат, те не са самолети. Американците ни откраднаха 2 милиарда и 100 милиона, обаче пак не е честно да кажа, откраднаха. Ние ми дадохме, да, точно така. И то даже не ние, Борисов и Каракачанов, които го направиха, за да могат да отскубнат още една година живот на кабинета си. Точно поради тази причина, че ние дори сега в момента като депутати не можем да сме наясно с решенията, които са вземали, защото аджаба е заскрепен този договор и то поиска на американците, когато почнем да управляваме, всичко това ще бъде изнесено. И оттам насетне вече всеки един от тези престъпници, защото те са престъпници, ще получи наказание. Нито един от тези престъпници няма да остане на свобода. Аз го гарантирам това нещо. Защото тези хора откраднаха живота на моите родители, в момента правят всичко необходимо, за да откраднат живота на мен и на моето поколение. Това няма да стане. И аз няма да го позволя. И тук наистина нещата са или. Или ние, или те. Дошло време разделно. И трябва просто да ги смачкаме. Така, кажете. По-добре е да се подпомагат жените, които искат да направят аборт, да се убеждават да не го направят, тъй като една голяма част от децата, които се зачеват, не се раждат в България. Хубав въпрос и между другото не съм го чувал до сега, в което ви поздравявам, макар че съм водил такива разговори, включително тук искаме, която да се мога, защото сега сме водили този разговор. Въпросът е много логичен. И аз ще ви кажа, защото сме говорили за и против абортите. Аз знам, че това е право. Както на жената, така и на семейството, защото понякога става въпрос за нали, семейството, което е решило по една или друга причина да стигне, да мине през тази процедура. Но, знаете ли как правят в Съединените щати? Една добра практика правят те. Всяка една жена, която иска да осъществи тази манипулация, гледа един филм. Филмът се казва Тихия вик. Филмът е правен, той е много, той е ужасен. Аз съм го гледал, просто искам да ви кажа, че това е. Той е правен с кадри от момента на извършването на самата манипулация. Говоря за кадри, които не са, нали, говоря за кадри от ехограф. Вижда се как, нали, се случва цялото това нещо. Когато жената види какво се случва с нея в този момент и с нейния плод, официалната статистика отчита повече от 50% отказ. Тоест, жената го гледа, те казват, няма проблем, чу напред на нивоацията, така, обаче трябва преди това да видите какво ще се случи всъщност с вас. Аз смятам, че трябва да има пропаганда. Трябва да има обяснение за това и че наистина аборти трябва да бъдат намалени до минимум. Няма как да ги забраним. Просто това е грижа. Ние до този ден настоявахме, например, да имаме правото да изберем дали да се ваксинираме срещу COVID-19 или не. Няма как нещо, което искам аз на мен да ми се позволи като право да откажа на някой друг. Това е демократичната практика. Възраждане е най-демократичната между другото и най-европейската организация. България е точно поради тази причина. Всички други не са. Това е начинът, по който ние можем да се справим с този проблем, защото ние не си имаме много сериозен проблем. От друга страна, особено малите момичета ми се обяснява, че един вид, нали, това е нещо, което е съвсем така безобидно, минава като някаква манипулация, така да е съвсем. Да, струва някакво стотин лева, не е нещо, което е някакво. Не е точно така. При някакво стати, за съжаление, много тежки последици, после се води, стига се и до вторичен стерилитет и така нататък и така нататък. Имайки предвид, че ние се намираме в много тежка демографска катастрофа, имайки предвид, че броят на абортите не се надхвърля броя на ражданията, имаме много сериозен проблем в това отношение. И в тази връзка ние ще работим активно. Но това, което ни казвате, не противоречи на това, което ние правим. Защото едното не означава да изключим другото. А ние ще подпомагаме и другите процедурите. Ние ще правим всичко необходимо да дадем възможност на хората, които отчаяно искат да има деца, да се добият с деца. Ще правим и другото нещо и ще се опитаме в крайна сметка да стигнем до крайния резултат, който нас не интересува. Минимум 100 000 раждания годишно. Те в момента са 60. Успеем ли да направим това? И тук няма да стане за година, две имайте предвид. Това ще е процес, той ще отнеме поне 10 години. Стигнем ли след 10 години до кота 100 000,
Това означава, че си изпълнил дълго и предна цел. Много е сложен въпрос с демографията, изключително е дълъг и пространен, но обширен, той ни касае само един или два проблема. Това, което вие казвате, обаче не са най-важно, макар че се подценява. И на него трябва да се обърне внимание. Повярвайте, но обръщаме внимание на този проблем. Надявам се, че отговорих за това. Да, благодаря. За което, какви ли други въпроси? Момент. Не, първо човека беше, а после ви. Нали, бе, кажи. Уважаеми гости, уважаеми се граждани. Сега мен вълнува един въпрос, който искам да споделя с вас. Значи, това е въпроса, че Зеленски разиграва един театър тук на сцената на Европейския съюз. И този театър е в ущърб на цялата на държава. Какво можем да направим ние, за да устоим на този театър, в който в момента го разиграват? Искам да разберете правилно тънката нищо, която искам да покажа. Ние в момента не издигнем ли знамето на мера, ние няма да постигнем нищо с ходени след събитията. Ако ние, като организация, аз даже нали, сам си мисля, нали, да отида при общината, да вземат 10 бели гълъба, да ги пусна и да издигна лозунга за мир. Това е единственото нещо, което може нали, да ни спаси от тези набези на този театър, който го разиграва Зеленски. А какво можем да постигнем? Можем да постигнем много. Можем тази линия за мира да я прокараме не само в нашата страна, но да я прекараме и в соцстраните, които бяха преди, като Чехия, Полша, Унгария. Какво смятам, нали, че можем да направим, за да издигнем още повече съзнанието на българина и да се влият много повече хора и да ни разберат правилно, че ние действително мислим за нашия народ. Ако, примерно, ние на този митинг издигнем лозунгите за мира и отидем не както ги насочват пред руското посолство. Това е фалшива инсинуация. А отидем пред американското посолство. Без други неща. Без нали, плакати за или какво си допълнително. Сега в момента ние трябва да издигнем лозунга на мира пред американското посолство. За да може тази линия да е покарана и в другите страни. И това е именно да се избегне. Просто имам доста неща да ви споделя, но в този момент това е достатъчно. Мисля, че не разбрахте какво искам да кажа. Напълно го разбрах и благодаря, обаче сега ще бъда малко по-категоричен аз, защото това не беше въпрос, по-скоро беше мнение. Моето мнение е, че и аз споделям вашето мнение някъде. Моето мнение обаче не трябва да бъде мотивирано. Това с гълъбите и кукутите няма да стане. Ще ви кажа защо, ако няма да ги взема на сериозно. Аз преди малко ви говорих за реалната политика. Тя се основава на силата. Защо в момента враговете на България се съобразяват с възраждане? Защо се борят с нас? Защото не отиваме да пускаме гълъби, а защото събираме хиляди, да не кажа десетки хиляди. Защото излизаме и демонстрираме сила, защото показваме, че ние е страх от тях. Един човек ще може да промени. Хиляди могат да преобърнат хора, не свърят това обаче. Това, което аз мога да ви посъветвам да направите, е следното. Не съберете гълъби, съберете хора. Съберете в радио колкото можете. Без значение дали са 100-200 хиляда, къде е малък. Тук мащабите са различни. Въпросът е, че ако вие направите нещо подобно тук, ако осъществите такава демонстрация, ако ние направим такава в всеки един голям град в България, това вече означава, че не сме си свърши работа, защото мен много път са ме питали, защо ли процентите пред американското посолство? Американците ли са много за това, че се защитават националните интереси? Те си написали в тяхната геополитическа стратегия, че България ще бъде територия, в която те ще се разиграват коня. Там, където трябва да протестираме пред нашите национални предатели в Министерския съвет, Народното събрание и президентство, които са се подали на американците. Защото не е от това, който е дебанец, а това, който е дама. Разбирате ли?
Затова ние първо трябва да отворим очите на българския народ, да му покажем, че има бъдеще като независимо дали. Самият факт, че нашия министър председател, пак ще го повторя, казвам го преди малко. На два пъти вече той непрекъснато го говори. Как ние сме малка държава, как ние сме независимостта и самостоятелността били признак на страхливост. Те вече започват да изпадат в паника. Навсякъде се обяснява, че ние не можем да съществуваме самостоятелно. Аз днес публикувах една снимка във Фейсбук, на която се виждат номерата на стотици нарязани български танкове МТ-обекта БТР. И веднага се включиха втори. Ама ние, ако не сме в НАТО, кой ще ни пази? Ние сме малка държава. Ние сами не можем, веднага ще ни нападат или другото и Турция ще ни нападат. Извърши, ние стоим в НАТО и сме сигурни си Турция да ни нападат. Но това не се казва съюз, а се казва рекет. Нали помните? Идва и ти казва, дай ми пари, защото иначе ще причука на бой. И ти му даваш. Съюзник ли си с този човек или си зависим от него, а той е рекетьора? В момента НАТО ни рекетира. И това, че в България се налага един подобен тип мислене, е най-големият проблем. По-скоро налагаше. Ние сега в момента започваме да го преодоляваме това нещо. Повече ни казваме, се може да се оправим. България може да се оправя сама. България може сама. Ако ние излезем сега много, а ние ще подготвим, и ние подготвим вече такава акция, първо в София, после и по други места, включително и пред американските бази, които до сега винаги са били в един абсолютен, абсолютен комфорт, но ние ги знаем къде са, и всеки ги знае в България. Когато ние направим това, вече ще пробудим българския народ и ще принудим нашия марионетен съвет, известен и като Министерски съвет, да се съобразява с нас. Затова ви казвам, че това с гълбчетата не е лоша идея. Само че да пускаш гълбчета, да рисуваш с асфалта, да рисуваш същите вишири по асфалта и така нататък, да пееш песнички, да тропваш хлопца, не е лошо, но не води се цели си нищо. Защото не пречиш на врага, напротив. Даже да ти кажа, ето ли демократично се протестират хората. Защо пак повтарям ние страх от нас? Има някой друг, който е до сега успявал да изкарва. Няма политическа организация в момента в България, която може да извади 10 000 души центъра на София, освен Възраждане. Няма. Протестът, който беше в четвъртък на украинците, първо, че беше организиран от украинците и събрал половината украинска общност в България. Второ, че там бяха целият Министерски съвет на България, барабар с заместник-министрите, барабар с депутатите на ГЕРБ, Демократична България и продължаване на промяната. И хора от администрацията давали са указания в администрацията да се ходи на протеста след работно време. Той затова беше в неработно време. И въпреки това не можаха да събрат толкова колкото нас. А на тях това беше целта. Ето за това ние ще ги победим, ето за това ние сме силни и ето за това се съобразяват. Те не ни уважават, те се съобразяват с нас. Но ще ги накараме да ни уважават. Единствено и само с силата на силата. Няма как по друг начин да стане това нещо. Така че помислете в тази насока заедно с други хора, които сте тук в Радово, защото... Не, аз не съм уговарял, защото не искам да влизам в разговор. Просто вие ми казвате, аз ви казвам. Тънката мисъл просто не ми е освоити. Въпрос е начин. Тези, които трябва да седнат на масата в преговорите, това са Русия и Щатите. Значи, те ли седнат на масата на преговорите, няма да има решение на толкова. Ще се позволя да взема хода, понеже аз разбирам какво искате да кажете. Вие говорите за пропаганда. За начин, по който населението да покаже някаква позиция. Това нещо го наблюдаваме в едната или другата позиция. Пиар и пропаганда. Това е една огромна машина, обаче за която машина стои политика. Това, което доктор Костадинов ви обясни, аз също смятам, че трябва да приключим с това, което аз казвам по тази тема, е много просто. Тази пропагандна машина ние е гледана в България, когато помива мозъците на нашите деца и в училищата и нашите, включително през медиите, които говорят с един речник. Това, което вие предлагате с позициите и посланията за мир, ние сме го казали и сме го изявили от най-правилното място, от трибуната на Народното събрание. Начина да достигнем до там, ние сме на едно мнение. Ние имаме абсолютно една и съща позиция по отношение на военния конфликт. Но начина е другия път, когато има Народно събрание, ние да не сме 13. А 130, примерно. Или нещо в този род. Тогава ние ще имаме възможността да направим това, което в момента нашата държава направи. Това прави вашия пример, това, което вие предлагате, да направи само че посока Украина. Това е. Приключваме темата, следващи въпрос. За да сме стойки, че за... Да, заповядайте. Че трябва да се казваме, че става за гора. Искам да
питам, защото покрай тази война всички тези неща, които от момента стават, това с СЕЗЕ отива все по-назаден план. И тук става въпрос за нашата скъпа министърка Сербезова, която сега се оказа, че била станала 72-а. Министър и каса говорят там в СЕЗО, която сега вече отговаря на много повече ниво. Т.е. това, което каже СЕЗО, това ще се прилага. А не съм много ясна с тези законодателства и кой или как реагира и какво може да се направи. Но все пак ми става въпрос на 189 страни са приели това нещо, а 192. И това е доста притеснително. Да, въпросът ми е... Само да питам. Кое нещо, защото четвърте, кое нещо са приели? Приели са това, че СЗО има правото да каже във всяка една политична ситуация. Не знам къде го четвърте, покажете му, няма какво нещо. Ами това поне така се говори. Знам, че така се говори, господа, затова я питам. Кажете ни къде го четвърте, защото ще ме интересно да го видим. От групата Възраждане в Телеграм. Групата Възраждане в Телеграм. И няма как. Какво е това си? Така е. Сега, вижте, само се надявам. Вижте, сега ще ви прочета. Това е излезе като информация преди няколко години, преди няколко месеца, следното нещо. Сега, на 1 декември 2021 година, че нощите си пълната здравна организация, постигнаха консенсус за стартиране на процеса на изготвяне и договаряне на конвенция, споразумение или друг международен документ, инструмент в рамките на устава на СЕЗО за засилване на превенцията, готовността и реакцията при пандемията. Така. Ще бъде създаден междуправителствен орган за преговори, който ще проведе първо съседание най-късно до 1 март 2022 година за договаряне на начините на работа и сроковете. Това нещо, аз от началото на февруари бях бомбардиран с хиляди съобщения на 1 март, ще попиша по-споразумение. То ще ни вече от тук на сетне поставим в подчинено положение на СЕЗО. СЕЗО ще ни командва. Спейте ги. Аз съм казал, няма такова нещо. Не, не, напротив, има. Добре, викам, чакайте ми на 1 март, ще си говорим. Мина 1 март, а както тук пиша най-късно до 1 март, между това е официален сайт на Европейския съвет. Тоест, нали, тук не говорим за нещо, което е важен. Факт е, така е. Само, че не се случи. И ще ви кажа защо не се случи. Защото няма съгласие. Това е много проста причина. Няма съгласие за това. След това, второто заседание на СЗО, имайте преди, че първото не се е случило, се е проведено. Най-късно до 1 август 2022 година за обсъждане на напредъка по работния проект. 1 август. Ще мине и ще замине 1 август, повярвайте, но лично няма случай, защото просто още първото не е станало, камо и второто. След това накрая пише. След това, междуправителствения орган за преговори ще представи доклад за напредъка на 76-та Световна здравна асамблея през 23-та година, т.е. следващата, с цел инструмента да бъде приет до 24-та година. И сега ще ви кажа следното нещо. Нищо от това няма да се случи. И другото нещо, което е, дори да стане, то трябва да бъде ратифицирано във всяка една държава членка. Тук в България някакви най-големи специалисти по международно право, ние вие знаете, не сме помни с специалисти по здравеопазване. Доскоро всички бяха много големи вирусолози. Най-големите. Ние бяхме с най-много вирусолози на глава от населението. Сега рязко вирусолозите се преквалифицираха в военни експерти и така геополитици. Най-високо време. Няма как да стане това нещо по десетината много просто причина. Дори да се подпише такъв договор, той трябва да мине през Народното събрание. Аз тук обяснях сигурно на 1000 човека, пише да излязат на езика, че няма как да стане. Тъй като не напротив, всичко скрие. Как да му обясниш на човека, че не мога да им скрие. Международният договор, първото, което се подписва от министър-председател, президент, заместник министър или заместник министър. След това, след като се подпише, той се приема и се гласува на Министерски съвет. След това трета стъпка минава на одобрение и гласуване в Народното събрание. Тоест има две места, където може да не се случи. А и след това президента може да наложи вето също. Как се представите на подобно нещо да мине през Народното събрание, тук така и тихичко и прочко да не се случи? Веднага ще дам простичък пример. Истанбулската конвенция е помните ли? Така. И сега ще обясня как станаха нещата с Истанбулската конвенция. Външната министърка, Екатерина Захариева, известна като Ката Маслата, подписва, искам да ме гледа лошо, извинявам се, не е известна като Ката Маслата. Така. Значи, тази Ката, нали, мушамата, тя подписва Истанбулската конвенция.
Но след това тази Истанбулска конвенция трябва да бъде ратифицирана от българския парламент. Това нещо не се случи. Защо? Ще ви кажа защо. Защото в края на 19-та беше, на 18-та вече малко ще... края на 19-та година, ние от Възраждане бяхме единствената политическа партия, която заедно с още 27-28 граждански организации направихме един дълъг и пространен анализ на този документ и казахме, той е вреден, ще наложи вредни практики, не е добър за България. Вдигнахме шум, обществото се разбуни, документът въобще не влезе в Народното събрание, поради проста причина, че беше сезиран Конституционния съд и Конституционния съд го отхвърли. И край. СЗО и всяки видове споразумения, ма каквито и да било видове международни договори, всичко минава през Народното събрание. Няма как да стане скрито покрито. Отделно от това, най-голямото притеснение на хората е, че някой някъде написал, че видите ли, СЗО имало възможността да обявява пандемия на световно ниво и ние трябва да се съобразяваме с това. Няма такова нещо. Няма такова нещо. Дори в самия проект го няма. Да, аз знам, че сега работа има. Знаете ли кое е най-тъжното? Най-тъжното е, че страшно много хора. Понеже, ето тук, аз в началото ви говорих за недоверието и за това, че много хората са лъгани през години. Има един обратен ефект на това да се лъгат. Накрая вече си склонен да вярваш на най-невероятните неща. Защото когато нещо, което си вярва, което си мисля, че няма да стане, то става и накрая почваш да вярваш във всяка една измислица. В този конкретен случай много хора повярваха на една абсолютна измислица. Ама много хора повярваха. Оплашени вече, вземете, направете нещо, спрете се. Ето вие ми казвате сега, тя е била избрана за 76-ти нещо си. 76-та редовна асамблея на Световната здравна организация, тя свиква всяка година и се избират някои от хората, които това е като как да го обясня. Има интерпарламентарен съюз, съюз на всички парламенти, събират се един път в годината, тази година в Индонезия, ще са в Индонезия. Отиват в Индонезия, събират се за една-две седмици, ядат, пият на корем и подписат накрая един документ в полза на Световния мир, колко е хубаво да се обичаме всички хора по света. Ей, това е цялата работа. Това нещо се е го прави всяка година. Както го правят всички други световни организации. Прави го ООН, което има годишна асамблея, където се събира по същия начин, прави го ЮНЕСКО, прави го УНИЦЕ, прави го МАКАТЕ. Всички видове международни световни организации, те са някъде към 20-ти, на може да ги видите в списъка на ООН. СЗО е част от тях. Съответно, това, че някой си бил избран, нищо не означава. Събират се, пият след една седмица, приключват. И толкова. Не разбирате. Най-важното, което искам да ви кажа, мислете критично. Като видите нещо, търсете обратната информация. Чоплете го, не дейте някой някъде написал някаква група и вече ужас, край в една започна. Не е така. Затова не бива да бъдем, как да кажа, не бива да допускаме да има първосигналност в виждане, защото на мен непрекъснато се случва да отговаря на хора по този начин, а пък е крайно време вече самите хора да имат някакъв филтър на. Ето сега последната, но това след СЗО и пак надявам се, тук не ме пита някой, аз това ще изпреваря в следващия въпрос, който може би някой ще зададе. Следващия въпрос. Вярвам, че НАТО ще трябва да отцепи се връща на България, ще прави ракетна база. Ето, казах аз, а така. И така, ще отцепи НАТО се връща на България, ще отцепи там територията, хората ще се изселят, ще ги възмездят с имоти, които ги работи. Гледам аз карта и виждам, че там едното ми село попада вътре. Обаждам се на баба. Викам, бабо, стягаш ли се? Тя вика, къде стегна на мъртвече? Ще ме села, бе. Стягай кошките и... Къде ще ме села, бе? Кой ти казва? Ти села на мъртвече? Викам, не, ще гонам се. Ма как така? Чакай да питам кошика, бе. Викам, не, иде да пиш кошика. Значи, вижте, ви се смейте, ама знаете ли колко хора на мен са някакъв господин купта да му направите нещо? Дойдоха, почнаха ли? И на мен даже една жена се обажда, вика, знаете ли, към Доран Кулак и Шаба е страшно. Американците вече товарят ракетите. Викам, аз вчера бях там, не съм видял. Те вика, са знаели, че ви швърти с ха-ха, тия подни американци, не разбират? Защото те седят на всякъде и така. Сега това в рамките на шегата. Няма такива неща. Няма. Бъдете сигурни в едно. Възраждане е будната съвест на българския народ. Ако нещо подобно има, първият, който ще го дави, ще бъде възраждан. Първият ще бъда аз. Разбирате ли?
гледайте, слушайте нас. Разбира се, възможно ли някой да си каже, ама те Възраждане сигурно пак, нали, защото световната конспирация ще намесят някакви, нали, видове там на световни конспирации, репетири и всякакви още други, които са сетите неща. Да имате възможност да изберете да вярвате или да не вярвате. До сега не сме излъгани никому за нищо. Плюс това, специално за НАТО, аз казвам, извинявайте, ама там ми е моето село. Мислите ли, че аз ще мълча, ако нещо подобно има? Точно напротив, ние ще бъдем първите. Така че, излязат ли, виждате ли друг път подобно такива информации, бъдете изключително критични. И да, питайте ни нас, ама преди това си направете сметката, да потърсите информация, да видите има ли нещо такова, няма ли. Търсете повече и повече факти, да не ги сравнявайте. Ами за лято, да, така е, за лято е и в това, как да кажа, море в община информация, това е едно малко коробче на истината и се казва Възраждане. Така че печете се в него да направим някаква обща самолетнисача. Кой следващия? Често читаме към радио си, че са събрали толкова много хора. И аз по-друг съм един от хората, както каза господин Костадинов, съм един от хората, които жалко го следят. И бях приятно очарован, когато след като влязаха в парламент, още първата си реч, това, което говориш на хората, показава трибуната, за което му благодаря. И с тази последователната продължава се така напред. Но въпросът ми е следния. Всички знаем по какъв начин статуквото се преизбира по времето. Преизбира се с тези 70%, които не гласуват. Има много практики в другите държави. Гласуването да бъде задължително. В България беше въведено задължително, но нещо, което е задължително без наказание, е пожелателно. Какво мислите по въпроса да направите така, че да бъде направено задължително с съответните санкции или глоби за тези, които не искат да изкажат своята гражданска позиция, не искат да бъдат част от обществото в България и не искат да определят си съдбата си? Благодаря за въпроса. Категорично не сме съгласни с това да има задължително гласуване поради една много проста причина. Един човек, който не иска да гласува, като го накажа да отиде да гласува задължително, той ще пусне една бюлетина, която ще не е валидна. И няма да, пак няма да си държи позицията. Просто ние трябва да разберем, че това е форма на насилие. Ако искаме да вървим напред, трябва да работим с единната част на обществото. Винаги обществото има, имало е и ще има три основни сегмента, части. 10% добри, 10% лоши, 80% най-общо казано блато. Те французите имат един такъв израз, което се колебае между един и другия полюс. Ако наделяват лошите, другите 80% почват да приличат на тях. Ако наделяват добрите, другите 80% почват да приличат на тях. Винаги историята се е движила от активни младсинства и винаги се е писала от един или двама човека. Историята се движи от личности, а не от маси. Разбира се, самите личности без масите нищо не могат да направят и трябва да има определени исторически моменти. Както, примерно, да кажем, има моменти, в които има такъв израз, от властта буквално се търкаля по улиците. Търкаля се, ама не всеки може да се намеде взем, защото все пак е тежка. Пък и някой трябва да види къде се е свява аджамата, на коя точно пресечка, с кой точно болеват и къде е по духа вятъра. Не всеки може да направи това нещо. Тук е вече ролята на водачите. Нашата роля, като аз повтарях от самото начало, повтарям да сега пак ще го кажа, няма да спирам да го повтарям, няма да се моля да го повтарям. Нашата роля е да ангажираме тези хора, които не вярват на никого, няма гражданска позиция, да изразят и да започнат да вярват. Много трудно ще стане, но ето вие само казахте. Видели сте, чули сте, аз не съм, за мен едно от най-големите признания е било точно това, което вие сега току-що казахте. Хора, които са били критици, невярващи и така нататък, виждат Възраждане, влизат в парламента и продължава от чудо на чудесата да говори по същия начин. И не само да говори, но и да действа. И това, което са ми казали, гледайте, вас не ви купиха. Сериозно. Даже имаше още в началото, когато влязохме в парламента, първите въпроси бяха, ще станете ли нови златна пръст? Защото
ние сме възраждане, възраждане било новата атака, атака е златния пръст, сирич, нали, много се разнабори. И аз тогава се смеях и казвах, изчакваме на една седмица, сами ще се отговори. Приключи там. Край. Вече не съществува като вариант. Всеки един човек, който има някакви виждания, някакви предразсъдъци, лека по лека, ние работим за това тези виждания да ги променим в наша полза, а предразсъдъци да ги изчистим. Това е бавен процес, няма как да стане. Ние сме на принципа, една голяма част от нашето общество, мъж искам, сега го искам. Днес да стана пишата, не днес, вчера. И на мен не се иска понякога така. Когато ме питаха в едно предаване, кога да падне зеления сертификат, казах днес. И той ми каза, ми не може днес, към тогава утре. Обаче, това, аз като водач мога да го искам да работя за него, защото аз работя. Защото влагам цялата сила енергия в тази глава. Има хора, които са в къщи, попадат се на дивана, гледат телевизия и казват, да, мама ми ще ме свърши. И не си. Няма как. Не може да сме еднакви всички. От тази гледна точка. Не е решението да направиш задължително гласуване и да сложиш глоба. Имало е такъв период в историята на България. Даже Чудомир днес кога е в родното му село. Тори е то ми е такъв разказ. Не, избори, да. Дето дядо Рачо позаря го извикали да си пусне гласа и той влязе и изривал три пъти Юрия. Защото си мисля, че не си пусне гласа човека. Не пусне си гласа и той ще изривава мощно. И както пише Чудомир, разфарчаха се бюлетините като пирушини. Дядо Рачо излезе и избяга, защото реши, че се свършава. Така че това е решението, което ние трябва да гоним. Това е единствения вариант. Не можем и никога няма как да очакваме всички хора да са еднакви. Вие сте ги направите еднакви. Вие имате активна позиция, аз имам активна позиция. Хората, които са тук, щом са тук, имат активна позиция. Мене голяма част хората няма. Поради една и друга причина. Нашата цел е да ги накараме на тази позиция, да ни покажем с добро. Защото човекът, който е убеден и който има вяра, той може да свърши радостни неща. На този протест, който беше сега в четвъртък, имаше хора, които бяха дошли със собствените си убеждения, украинци и българи, които бяха отишли там основно, защото са ги накарали. Или може би дори са им платили. При нас не беше така. От Пловдив се организираха хора с автобуси, дойдоха си платиха автобуса да дойдат на протест. От днес за утре. Защото вярват, защото знаят, че това е правилния модел и това е начин. Ние трябва да стигнем до колко се може повече хора. Никога няма да накараме 100% от българите да бъдат като нас. Винаги ще има хора, които мислят обратното. Извинявайте, Исус Христос, да не благовествам, е ходил по водата и е възкресявал мъртви. Имал 12 ученика и накрая са го, знаете какво, арастата ни. Къде отиваме ние? И нас няма да ни харесва. И колкото повече преди това правим, толкова повече ни плюят. И толкова повече ни ходят. И толкова повече преди тишина. Защото знаете тази приказка. Що ме радиш, толкова по-добро съм ти направил. Но нашата цел е да достигнем един критичен обем от хора, отвъд който вече качествените изменения да предизвикат количествени, т.е. количествените натрупвания да предизвикат качествени изменения. Колкото повече хора станем, толкова по-голям ще бъде нашия контрол върху българската политика, толкова по-сериозни ще бъдат и толкова по-задълбочени ще бъдат нашите ефектите от нашите действия върху българската държава, за която аз пак ви казвам, ние работим да я преосновем. А преосноваването не е свързано само единствено с дай сега ще сменим системата, ще е президентска република, ние няма да е президентска република, дай ще сменим конституцията, ние няма да сменим конституцията. Дай сега ще има задължително гласуване, примерно не е друго ще бъде. Не, напротив. Тук говорим изцяло за нов модел на управление. Нов модел на управление, основан на управление по заслуги. Знаете ли Съединените щати защо са най-великата държава в света? Защото при тях има един изграден модел на така наречената меритокрация. Тоест, аристокрацията е управление на хора по изход, а меритокрацията е управление на хора по заслуги. Няма значение кой си, какъв си граждан, какво можеш. Ние ще направим така, че като изключим най-горния слой от политически назначения, които всяка една държава ги има и трябва да ги има, оттам надолу всичко трябва да бъде експерти, които да не са лоялни на личността или партията, а на държавата. И които независимо от личността или партията да следват една обща национална политика и да работят добре, да бъдат зависими единствено и само от българския народ, а не от българските управляващи. По този начин българските управляващи ще се съобразяват с народа. Но за да направят това нещо, но за да стане това нещо, трябва да направят кой? Български управляващи. И тук вече стигаме до ситуация, а може ли да бъдат избрани такива хора, които да се поставят независимо от собствения си народ? Да, ако народът го поиска това нещо. И това е нашата роля сега. Защото ако ние успеем да го наложим това,
Ние сами ще се лишим от една голяма част от властовия ресурс, който в момента управлява, упражнява партиите. Ние доброволно ще се лишим от тази власт. Но ти, отнемайки от себе си партията Хикс, давайки я на народа в лицето на администрацията, която вече оттам насетне няма да се избира от партията, ще се назначава на принципа на конкурса, както и аз съм бил 4 години директор на музея. Отидох на конкурс, яви се, спечелих си го и след това стана голяма драма, защото не иска да ме назначава, тъй като съм неудобен. Два месеца ме бавиха, накрая почнаха да се плашим взаимно с дела. И аз се казах, че няма да се оставя на гайдов кълпи, ще се водя делото, защото съм спечелил конкурс. И не можаха, накрая се преборят ме, назначиха от нема и къде, с 300 заплати, че мога да има уволнен след 6 месеца, като не изтече изпитателния срок. Това нещо ние трябва да го въведем като модел на управление. А мен не иска да ме назначава, защото аз не съм удобен на управляващия в момента. Но управляващия не трябва да се интересува дали съм удобен или не, дали върша работа или не. Защото управляващите се сменят, институциите остават. И аз се благодаря с това, което съм свършил като директор на музея. И след мен продължават да работят още хора, които продължават това, което аз съм започнал да правя. Ето това се нарича приемственост. Това трябва да направим и ние. За да съм сигурен, че когато един ден вече не управлявам, защото никой не е вечен, или аз сам ще се отнегля ли после момент народа, не заради друго, може да си най-великия, но може да си най-хубавия, невероятния, неповторимия и луния и така нататък, просто мръзваш. Народът е мръзан. Е, вижте го Орбан в Унгария. Какви неща направи за Унгария? Стана един от най-споменати, той сигурно най-известен в Унгария, от както съществува Унгария. В момента в световен мащаб. Сега изборима след тази седмица или две седмици. И той може да ги загуби. Защо? Защото на хората просто в елементи му мръзват. Но въпросът е, дали аз ще се оттегне, ние ще се оттегне, дали просто ще загубим някакви избори. След нас никой да не може да върне часовника назад. Разбирате ли? Ето това е задачата, която ние трябва да свършим. Свършим ли, преосновали сме българска държава и България ще върви само напред от там на себе. Независимо дали ние управляваме или не управляваме. Други въпроси имаме. Който имаме преди часово и продължаваме. Задавам абсолютно всеки един политик, с който съм разговарял. Национална доктрина. Работите ли по въпроса за национална доктрина? Както вие казвате, който и да дойде след нас или който и да бъде. Разбрах. Веднага го отговарям. Да, даже имаме такава национална доктрина. Други въпроси имаме. Ама вие задавате вече въпрос. Някой друг, който не е задавал. Ако няма тогава въпрос. Друг, кажете. Аз съм един от най-първите излъгани. От уния години. Най-ранните години, дето ни излъгаха. После ни дадоха време малко да поемем въздух и сега. Знаете ли, що дойдох днес тук? Дойдох, защото си казвам, ако срещу един човек една организация плюе чак толкова много, значи или медиите не са добре, или пречи на медиите и на управниците. И ако плюят един, два, три дена и да и мини, значи ние са объркали. Ако продължат да плюят, значи работата е много зле. Някъде и се бъркат сметките. Имам три неща, само да ви запитам, много са кратички. Значи едното е, какво мислите за израза поемам политическата отговорност? Дългогодишните мръсници управители на държавата през цялото време ходят, шляят се, вземат пари, крадат, идват да ни плашат колко страшно ще стане, ако не са ни управлявали те. И накрая се явява някакъв мишок и казва, ние ще поемем политическата отговорност. Абе, Чичо, нищо не можеш да поемеш, нищо не зависи от тебе. Ти си една маймунка сложена там да ръкомаха. И сега нещо много важно, вече съвсем сериозно. Вие сте Народното събрание вече. Има две неща, които от 93-та-4-та година си ги мислят, че нещата не се получават както трябва. Четат се, гласуват си хората, гласувам и въздържал се. Абе, какво значи въздържал се? Въздържал се, значи отишъл си за народен представител, някой гласувал за тебе и каже, абе, тук аз не мога да кажа, защото там ще има нещо, де ще ме чукнат пред пръстите и ще гласувам и въздържал. Така се приемат законите, които са свързани с национална сигурност, с здравеопазване и с всички останали сфери. Крият се като мишоци. Така че това нещо е ли е възможно, в крайна сметка един смелчака да каже, дайте това да го махнем от таблото, въздържал се. Отишъл си за народен представител, или гласува за, или си против. Другите неща не могат да се върнат, защото като се направи един път грешната стъпка,
после ние всички ти си патим. Как си патим? И него отваря си устата и те казват, айде, пич, ти вече не ни трябваш на работа, тук сега ще уволним, защото много ни пречиш и през последните години. И накрая хората се убеждават, примерно, конкретно да речем, че затвориха болницата в Раднево, обаче ми си ме махнаха от работа. Виж колко хитро. И мина. И няма кой да й каже какво значи гласувал, въздържал се. И последното нещо, което е, няма ли някой най-после да се внесе закона в Народното събрание, тия народни представители, които се избират с 6 и 7 клас, и на въпроса, ви какво образование имате, той народният представител отговори, ами аз тази година завършвам. Кво завършваш? Оле, ще ви го представя, много е хубаво, нагледайте го, ще се посмеете вечерно време, гледайте, добро настроение. Така, значи това нещо е крайно време да се елиминира. Трябва да се, или е възможно да се вкара като за какво буквално тази работа. Когато един народен представител, който идва тук да ни лъжи, да ни гледа в очите, да ни лъжи, да механизма за отзоваването да стане малко по-сериозен. Да си хваща пътя и да си отива. Много благодаря за този въпрос. Аз даже смятам този въпрос, то беше едно хубаво изложение. Смятам да ви го изгрежа, да ви кажа. И ще почна да го разпространяваме. Така ли стане? Ще ви направим известен, да. Много ви интересно, честно казвам. Не ви се шивам. Ама разбира се. Вижте, тук сме само смели хора, няма да ви. Аз не е ето ми по-осно. Казвам веднага. Първо за политическа отговорност. За мен политическа отговорност е наказателна отговорност. Това е политическа отговорност. А така. Защото сега какво значи аз съм политическа отговорност? Как точно поемаш политическа отговорност? Аз катастрофирам държавата и сега подавам оставка. Не, не. Сега подаваш оставка, след това има разследване, има обвинение, процес, затвор. Това е отговорността, как можеш да поемеш. Аз заставам сега между другото с ясното съзнание, че както днес вие ме подкрепяте, ако утре направя обратно на това, което казвам, като ходя по улиците, те хора, които днес като ме видят, ме поздравяват. Крепят, утре ще започнем да прием в очите. Най-малкото, което е. А пък аз, най-важното нещо, което е, смятам, че всеки един човек трябва да може да се гледа в очите сам себе си. Защото това е сблъсъка със себе си, като станеш като смеш, че да погледнеш от гледало. И да може да си наясно с това, да може да се самоуважаваш, защото ти ако не се уважаваш, как ще накажеш другите хора да те уважават? Нали? Малко не е възможно. Що се отнесе до този въпрос, въздържава се. Винаги трябва да има въздържал се, веднага ще разясня защо. Ето ще дам един пример. Ние наскоро гласувахме, който го беше там, за който гласувахме въздържал се. Имаше закон, който гласувахме въздържал се, защото в него имаше поправки, на които ние настоявахме да се случат между първо и второ четене. Не, не беше за благосграждане. Ние гласувахме закон, в който казаха закон на принцип на добър. Но предложенията, които са направени в него, не са добри по този начин, по който се направи. Има възможност между първо и второ четене да се направят поправки. Затова сега ние ще гласуваме въздържал се. Нито за, нито против. Ако на следващото второ четене вие направите тези поправки, които ние предлагаме и ги одобрите, ще го подкрепим. Ако не, ще бъде против. Въздържал се е като особеното мнение, което съдите понякога подписват. Разбирате ли? Примерно, може да подпишат особено мнение. И това е нещо, което ти показва, че всъщност в предложението не си съгласен с всичко или не си против всичко. Защото винаги има нюанси, не може само за или само против. Нали разбирате? Към настоящия момент нашата позиция каква е в парламент? Те за това не могат да я разберат. Преди няколко дни в сряда имаше гласуване на закона за промените в закона за специализирания съд и съдебната и специализираната прокуратура, ние гласувахме за затварянето, за закриването на тези институции, защото ги смятаме за безсмислени. Те бяха създадени като политически бухалки. Мен са ме плашили през 2020 с специализираната прокуратура и ме заплашват, че ме арестуват и ще ме държат с месеци в арест, защото протестирам срещу Борисов. Подкрепихме ги. Това беше предложение на управляващите. Малко след това имаше предложение на опозицията от ГЕРБ да се изслуша Кирил Петков за радиацията срещу Бойко Борисов. Ние подкрепихме и тях. Защото смятаме, че когато има нещо подобно, трябва да дойде министър-председателя да обясни. Ние смятаме, че Бойко Борисов отдавна трябваше да бъде арестуван. Това сме казали много пъти. Аз бях един от двамата политици в България, които имаха смелостта вечерта да кажат, да реагират. И казах, българският народ отдавна очакваше тази акция. Ама въпросът е как ще свърши тя. Е, вие видяхте как свърши.
И ние тези въпроси искаме да ги зададем на Кирил Петков. Добре, изпратил си полицаите да го разпърват. А после? С какво се различаваш от Бойко Борисов, който също изпраща полицаи мен да ме разпърват? Обвинявайки ме в някакви престъпления, които се оказаха после неверни. И ти си същия, Киро. Същия си. Затова казваме, че новия герб е като стария герб, само че е новия герб. Както ви казва Божина. Знаете ли какво сме, след като подкрепихме предложението на герб? Да се изслуша Кирил Петков. На следващия ден излезе в една американска българоязична медийна парцал. Сега. Излезе герб, ДПС и Възраждане в коалиция срещу Кирил Петков. Как така в коалиция срещу Кирил Петков? Като малко при това сме гласували законопроект, който уврежда интересите на герба в съдебната система и подкрепя това, което предлагат от управляващите, защото всъщност ние сме го предлагали още преди да съществуват тези управляващи. Ето ви на практика нашето поведение. Ние не подкрепяме нито едната страна, управляващите, нито опозицията, защото смятаме, че едните други са еднакви, искаме да ги изчистим, да ги изчегъркаме и да ги закробим едновременно. Иначе казвам, на тази позиция в българския... Нещо смешно да кажа. Ми ще ги загробим, така ще ги направим. Тази позиция на Възраждане би могла да бъде окачествена като въздържава се. Спрямо едните, спрямо другите. Ние сме против едните и другите. Но тъй като има два полюса, управляващи и опозиция, ние на практика създаваме трети. Ето ви третия полюс, за който вие казвате, че не трябва да съществува. Да, ама самия живот изисква. Разбирате ли? Що се отнася до последния въпрос? Последния въпрос беше за... За отзоваването на народните представители. Вие прославяте за това, че някакъв там народен представител бил 5-6-7 клас. Аз поне този парламент не съм виждал такива, но тук искаме подсети, че най-става за човек, става въпрос за човек от ДПС. Те им купиха дипломи вече, го завършиха, но по принцип за отзоваването е хубаво има такъв механизъм, да. Само че ще ви кажа следното нещо. Миналата година имаше не отзоваване на депутати, имаше отзоваване на цели политически партии, което вече още не е още по-хубаво. Беше отзована партия МВРО-БНД, беше отзована партия ВОЛЯ, беше отзована партия АТАК, беше отзована партия НФСБ. Къде са те сега? След още някакво месец никой няма да ги помни даже. Ще се разправят пицове за някакви от тях, ама те даже се чуят какъв беше той пишел на къде, но той ще им бе било, например. Тоест, ако има механизъм, в който ние, граждани, да даваме по-често мнението си по въпроси, които касаят бъдещето проблеми на страната, по формата на референдум, за това говорим, това нещо вече дава възможност за един много качествен контрол. Какво имам предвид? Сега в момента, примерно да кажа, нашата държава, нашия министър-председател иска да прави някаква политика по отношение на Украйна, да праща въоръжение, може би войски дори, не би се очудили това нещо. Вие виждате, че в момента пълни България са войски. Имаме три чужди държави, които са разположени близки България. Това никога не е било, разбирате ли, никога. Испания, Нидерландия и Съединените щати имат войски в България. Предстои Великобритания да сложи. Четири държави. Не се знае след това да няма да дойдат някакви други. Вчера Цветан Гризова в Битвия ми казва, да, но тези войски ги гледат, че са чужди, то те не са чужди, те са наши. Викам, така ли? А защо? Що са съюзнически? Викам, ами ако дойде един турски батальон, и не ми говорим за наш. Ами не. Ама те си викам последно, сигурно са наши войски ли са ми не. Те не може да отговоря естествено. Какво да кажа? В тази ситуация ние какво бихме направили? Бихме искали референдум. Само, че те няма да го направят. И затова ние казваме следното нещо. Пресрочни избори сега веднага, на които пресрочни избори българския народ да има възможността под формата на референдум вече да се произнесе за бъдещата политическа ориентация на България. Защото аз го казах и от трибуната на парламента, казах го и от телевизионните студия и няма да спирам да го повтарям. Няма вечни съюзници, няма вечни договори, има вечни интереси. И когато нашите съюзници и нашите сегашни договори не ни оттърват на интереса, вече може да звучи цинично и егоистично, ама е така, просто ще се намерим нови съюзници, с които ще сключим нови договори. Това е положението. И никой копче не може да каже срещу този аргумент. Това е. Ето това е начинът, по който не просто не бива да се фиксираме върху един депутат. Трябва да се, това е да, както се казва, биеш сама. Трябва да се фиксираме върху големия проблем. Не сама, магарито. Тоест, не човека, а партията. Миналата година българските избиратели унищожиха, буквалния смисъл на думата, унищожиха не една, четири политически партии.
На път бяха да унищожат и пета. Има такъв народ, която се силна от първата пета политическа сила в рамките на 2 месеца. Но на това нещо историята никога не се е случвало. По същия начин наказаха и доносническа България. Демократична България. Които бяха, не знам си колко гласа, имаха над 300 хиляди, сринаха се наполовина. Ние ще направим всичко необходимо, за да убедим български избиратели на следващите избори да ги накажат още повече и доносниците да не влязат в парламента никога вече. Да седят извън парламента и да пишат доноси на американското посолство. Това умеят. Нека. И без това за там се плаща. Това, според нас, е много по-важно, отколкото фиксацията върху един човек. Разбирате ли? Защото ние много пъти и много пъти сме коментирали това нещо на другата любима дъвка. Те там депутатите, привилегиите, не знам си кой така нататък, нали, кюфтетата, бе хора. 70 милиарда е бюджета на държавата. А ние се фиксираме, примерно, върху депутатските заплати. Сега факт е, че са някои хора, които, примерно, да кажем, не се обаждат даже в парламента. Не да не са законопроект за Бога, те не се обаждат. И не в парламентарната трибуна, дори на комисии не се обаждат. Те вземат същите заплати като нас. Там е социалистическа уравниловка. Работиш, не работиш, накрая на месеца да получаваш едни същи пари. Частен бизнес, така ли? Гледайте много внимателно, ако видя, че нещо скатаваш, няма да получаваш това, което работи примерно и дава като продуктория, който от тебе се иска свързаната съединение. Това нещо може да се направи за бъдеще, може да се промени. Всяка болка има билка. И за всеки един недък в нашето управление има лечение, което ние ще приложим. Но за стане това трябва да ни гласувате доверие. И затова искам да ви благодаря, щом сте тук и начинът, който говорите, изключително много ми допада. Вие сте точно човек като нас. Благодаря още веднъж. Така, другия въпрос има? Здравейте, казвам се Димитър Димитров, аз съм от Нова Загора. Съдя Възраждане от началото на 2021 година. Това, което много ме впечатли, е тези отворени срещи, които наистина ви благодаря за тях. Вие сте наистина най-достъпният политик и това е нещо, което най-много ме впечатли. И това е, че наистина, ако потърсите в интернет, има и срещи от 2018-2019, които буквално все едно са направени вчера. Почти нищо не се е променило, това е актуалните теми. Е, го и добре да слушате едно и също. Не, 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 даже и се радва. Въпросите ми са следните. В последно време, последните 2 години, изживяхме нещо много страшно. Но ми е много интересно как това нещо се забрави буквално за една вечер. И от толкова разделени, както бяхме с грозните термини баксери и антибаксери, балканите не беше точно така. Балканите бяхме по-уравновесени, виждаме, че това нещо не е така, както ни го представят, но да кажем, другаде не е било така. Те бяха, не сме доста разделени. Обаче, с този конфликт, който се случи сега, става едно много огромно разделение между русофили и русофоби, което според мен се дължи доста и на нашата история, защото има много русофоби от както е дошъл преход. Да, има ли начин как се борим с това нещо? С това разделение между русофили и русофоби? И второто ми е, не знам дали имахте публичен коментар за това, но как коментирате демократична Украина и бастиона на демокрацията Зеленски, как забрани 11 партии в Украина и как национализира медиите и ги затвори с оправданието, че разпространяват руска пропаганда. Благодаря. Ами нарочно не го коментирам, защото си го пасах като хост, когато той ми е на власт да направим също нещо. Знаете ли защо? Защото е демократична практика. Демократична практика. Иска да пак се скандализирам. Тя е нашия либерал, между другото. Иска либерал в нашите едици, така. Вижте, ако искаш да правиш политика, ти трябва да гледаш всеки един около тебе как работи. Този, който работи зле, гледаш го, за да не правиш това, което прави той. Този, който работи добре, гледаш го, правиш също нещо като него. Ние много пъти сме коментирали американската политика в негативен план. Спрямо нас. Ама повярвайте ми, пак ще звучи цинично, ама тук сме си наши хора, българи, едно голямо семейство сме си. Ако аз искам България да бъде велика държава, ще правя също нещо от тях. И както сега светува времето на първите човешки империи, като историка, го казвам, политиката винаги е главна и съща. Бисмарк е човек, който е нарича реал политик, истинската политика. Сега описват малко така по-завуалирано,
нали, когато американците водят войни, те ги наричат мироопазващи операции, мирнавагащи операции. Хуманитарни интервенции, това най-доброто ми е хуманитарни интервенции. Тоест, да, той идва, бомбардират и хуманитарно. Това са хуманитарни бомби. Това са демократични, мирни бомби. Добри бомби, за разлика от руските, които са лоши бомби, те са диктаторски бомби. Истината е, че всичко зависи от гледната точка. Зеленски го направи това нещо. Нарочно си може, директно ви казвам. Защото утре ние ще имаме същото основание на тази база да забраним американските партии в България и американските медии в България. Разбирате ли? Много е просто. И някой покаже, ама защо? Как защо е? Ама нещо казва, ама осам. Между другото, знаете ли, наскоро имах разговор с един журналист. Силно казвам журналист, от един парцал жълт там сайт, да му споменавам, да му оправя това. Но говорихме с, нали, този парцал и понеже стана въпрос дали получават финансиране от Америка за България. И аз го питам, вие получавате ли финансиране от Америка за България? Той ми каза, да. Той ми каза, това е чужда държава, чужда фундация, нормално е това. Той ми каза, да. Това е каза, Съединени щати. Те са демокрация. Ами ми каза, ако получаваш от Русия, нормално е. Не! Русия е автокрация, там е диктатура. Значи, викам, да получаваш първо чужда държава е добре, когато тя е демократична, когато са уж нали, не демократична, не е добре. Човекът ми казва, да, абсолютно съм убеден и вярвам. Американците ни дават пари, обаче те ни определят нашата политика. Викам, сериозно ли? Сериозно ли? Не ви определят редакционната политика. Ти можеш да напишеш утре нещо, примерно, положително за Русия. Как да напишеш положително за Русия? Русия, викам, добре, чакай. Все пак обратната гледна точка. Няма обратна гледна точка. Русия е зло, точно по въпроса. Ими, аз съм всички основания, когато дойде времето, тези същите типове да бъдат дадени с техните камъни по техните гори. Защото сега в момента работим по един закон, който е абсолютен превод на закона ФАР. Има такъв американски закон, защото прият 39-та година заради един българин. Бащата на Георги Пирински, който също се е казва Георги Пирински, който е бил най-влиятелният синдикален лидер в Съединените щати. Създава синдикална организация от няколко милиона членове и в един момент американците почват да се преценят, защото Фебер е равнодушно, че получава пари от Съветския съюз, тъй като той е бил болшевик, комунист. Приемат специален закон, който се казва FARA, Foreign Agents Registration Act. Закон за регистрация на чуждите агенти. Получаваш пари отвън, няма проблем. Обаче, първо, облагаме ги да е признанието. И то много сериозен. Това са американците все пак. Искате да поминете, няма проблем, ще дадете поминете парите за нас. Второто нещо, което е. Навсякъде, всяко едно нещо, което правиш, върви по марката и лозунга. Този американски агент. Или този е по-скоро руски агент. И техният момент това нещо наистина го използва, за да унищожат синдиката на Пирински. То така и става след втората сторона. Това ще направим. Техният закон ще го приложим. И така, примерно да кажем, жълтия парцал, без да споменавам имената. Слага се отгоре. Този сайт е американски агент. Прокарва виждането на американско правителство. Да знаеш, че като четеш, това не е независима медия. Това е американска дългоязична медия, която няма нищо общо с български национални интереси. Да справедлива и демократична медия. Знаете ли обаче, американците много оттаяха, когато руснаците направиха това нещо в Русия, защото те преведоха този закон на руски. И руснаците казаха, и американците казаха, това не е демократично. И успорваха собствения си закон, който беше същите, само че са на руски, не на английски. Сигурен съм, че при нас ще бъде така, защото тези хора са си запазили правото за самите себе си да бъдат последната инстанция в демокрацията, ама тяхното време вече минава, света се променя пред очите. А самата им държава не я чакат никак добри дни. Познавам хора, които са българи, родени в Съединените щати, живеят в България, нямат никакво намерение да се връщат там, защото държавата им умира. Заради огромно разделение, което на нас не ни показва, тя е в едно състояние на необявена гражданска война. Расова, етническа, но, както се казва, който се побеше, който се ветровеше, жени буй. А те в случая вече ги женат. Така че толкова по този въпрос. Първи въпрос е беше, аз почнах позад на тръг. За да, за разделението. Сега, това е много важен въпрос, между другото. По принцип, вие казвате голямо разделение. То е голямо като острота.
Иначе по отношение, съотношението е 90 на 10. Нали разбира? Така наречените русофоби са два типа. Едните са генетично обременени русофоби. Това са хора, които са загубили много по време на комунистически режим, антикомунистически настроени, свързват комунизма с Русия, следват със Съветския съюз, Съветския съюз и Русия, следват но така. Нали? Те продължават да наричат примерно Путин комунизъм, въпреки че единствената голяма опозиционна сила на Путин е комунистическа партия, точно той път не е най-много мачка, но това няма никакво значение. Тоест те превърнаха антикомунизма в русофобия, в антирусизъм. Има една друга обаче група, които са продуктово-позиционирани русофоби. Модерно е. Просто е модерно да се русофоби. И сега ще ви кажа нещо, което много ще развесели. На 24 февраля избухва войната в Украина. Аз ставам сутринта, получавам някакви съобщения, гледам какво е станало. Тук какви войни трябва да направим изявление, не мога да повярвам, реши, че някой спряме там. Отивам в парламента, цяла сграда жужи. Излизам, казвам нашата декларация. А преди това беше 2 часа и половина, близо 3, обсъждаме каква декларация да напишем за намеса на Русия в Украина. Да, близо половин ден, както казах, защото там нещо се разбере, но някой излезе от вънка, проведе телефонен разговор и се върне врата, аз съм категорично против. Е, как бе, нали били малко се разбране, против съм. А това са водачите. Аз бях единствения, който ми излезе навън, защото аз няма с кой да се консултира, няма кой да ми звъни. Нито посланник, нито началник, защото нямам такива. Освен вас, разбира се. Аз знам, вие какво мислите за това, като ваш изразител няма да се консултирам с вас. И те излизаха, промениха си позициите на един път, два пъти, не три пъти. В крайна сметка не се приеде на обща декларация. Заради нас. Ние след това прочетохме наша декларация, нали да предполагам сте гледали. След това излязах навън. 7 депутати. Изявени в своето така про-евро-политическо говорение. По-отделно така ме тръпнаха на една страна, тихичко, ме да ги да другите, зад колоните, така леко на една страна. 7 депутати от 5 партии, без Демократична България, 15-7. И казах, много добра позиция. Да. И аз смятам, добре, но вие не сте на вратата, не ли сте на вратата позиция? Не, това е позицията на партията. Моята позиция е друга. Аз съм абсолютно на вашата виждане. Ако не членува в или къде си, ще е членува възраждане. Всеки един от тези хубави хора беше готов, ако утре нещо се промени, късезата, фърчат копчета, долу се виждат бял знамеш, черен лов. И пише възраждане. Ей, знаеш колко лесно ще се преодолее разделението? Ще бе голям проблем. Ще имаме миграция, политическа миграция във възраждане. Ще имаме бежанци от други партии, които ще бъдат при нас. Ще има, аз не искам да съм ГЕРБ. Мен ме принудиха. Заплашиха семейството ми, казаха ми, ако не станеш депутат, ще имаш проблем. Нали разбирате? Имаме такива случаи вече, между другото. Да не споменавам отделно общини, ама имаме мигранти от ГЕРБ. Бежанци бе хора. Бежанци бягат към нас. И не е само ГЕРБ, има и други. Иначе казвам, това разделение, което изглежда като някакво много голямо и така нататък, не е чак толкова голямо. То се насажда от медиите, които са американски, които насъсват хората, които създават антируска истерия. А пък сега ние българите в крайна сметка трябва да имаме своя собствена позиция. Тя няма как да бъде проамериканска, няма как да бъде проруска, тя трябва да бъде пробългарска. Аз задавам следния въпрос. Има един такъв принцип, останал от времето на Римската империя, който е преминал после в правото, който се казва cui bono. Кому доброто? Иначе казано преведено на български, а в общ смисъл кой има полза? За кого е полза? Аз искам да разбера следното нещо. За нас полза. Каква е този конфликт? В Украина има близо 500 000 българско малцинство. Моето мнение и мнението на нашата организация е, че за тях трябва да има автономия. Ако украинци си дадат тази автономия, ако кажат Украина съгласява да има автономия, още утре ще подкрепим Украина. Защото им е полза. Не сте ли съгласни? Обратното, ако от нас се кажат при една федерализация на Украина, ще дадем автономия на българите в Бесарабия, Болград ще бъде столица на български автономен район или българска република, ще подкрепя Русия. Не сте ли съгласни? Да. Ето това е правда, това е още веднъж, а реалната политика. Ама за да направиш това нещо, трябва да имаш един единствен началник, той трябва да е българския народ.
и да не се съобразяваш нито с един, нито с другия, а единствено и само със собствения си национален интерес. Само че нас не управляват национални предатели. Аз като отидох да говоря с българите в Украина, мен затова ме предадаха нашите служби. Аз знаех, че така ще стане. Аз не се пазах от украинците. Като отидох в Украина, аз не съм се крил. Казах, аз съм депутат, председател на парламентарна група, партия Възраждане. Отидох на среща с, вече мога да кажа, защото мине един месец, отидох на среща с кмета на Болград, с заместник-главния губернатор и с областния управител на Болград. Водихме разговор за хуманитарна помощ. Вече сме изпратили 11 тона. Сега се надявам началото на следващата седмица да пратим още 24 тона. Ние сме пратили в момента повече помощ, отколкото българска държава е изпратила. Знаете ли, че България не е пратила една стотинка хуманитарна помощ на българите в Украина? Една стотинка, а гласуваме 50 милиона. Изпраща се в Западна Украина. България помага на украинци, не помага на българите. Ми това България, тогава България е българска държава или украинска държава, питам аз. Така че разделението ще бъде преодоляно много лесно. Когато покажеш и на едните, и на другите, че те интересува само и единствено българския национален интерес. Защото има в средите на русофилите хора, които казват, ние трябва да гледаме преди всичко Русия, не бъркайте. Гледаме преди всичко единствено България. Разбира се, в настоящия момент интересите на България и на Русия съвпадат изключително много. Що имаме още враг? Америка, която ни превръща в колония, която ни унищожава системно, е най-големия враг на Русия. Има друг такъв принцип, времето на Римската империя много пъти повтаря това нещо. Аз съм историк и съм изкушен. На времето моя преподавател е един от най-добрите специалисти по история на Стария свят. Един от 10-те човека, които знае хетски език, един от езиците на античността, който е изчезнал, разбира се, отдавна. 10 човека го владеят в цял свят. Той е един от тях, доцент Владимир Попов. Той на времето обясняваше колеги. Аз няма да ви съветвам какво да специализирате, но ще ви кажа следното нещо. След Римската империя всичко вече се повтаря. Просто не е интересно. Нали разбирате? Римляните имат един такъв принцип. Врагът на твоя враг трябва да бъде твой приятел. Еди, кой да говори повече? Имайки предвид положението на Русия, освен това чисто егоистично да разсъждаваме, пак отново аз само единствено за нас говоря. Русия е дъщерна форма на българска държавност, дъщерна форма на българска култура. Тя е част от голямата българска източноевропейска славянска цивилизация, която ние сме създали. Била е в българската орбита. Повече от 200 лет, след като България не е съществувала като държава, български език е бил официален на територията на българската държава. До момента, в който не прави Петър Велики своята езикова реформа. Имаме ли интерес ние да се караме с тази велика сила, една от петте велики сили в света? Не. Имаме ли интерес да използваме тази велика сила в нашия интерес? Да. Можем ли да го направим? Сигурно. Тук вече, нали, не е много сигурно. 50-50 работа. Защо? Защото и те си имат свои интереси. И са империя. Няма как да не са преди всичко за нас. Те ще гледат своите интереси. Ама тук вече е въпроса на разговорите, на преговорите, на настояването. На отстояването на своето, без да търсиш, нали, без да търсиш някакъв конфликт с отрешната страна. Няма друга политическа сила в България, която може да създаде добри отношения с Русия, освен Възраждане. Няма и да има. Защото в България не са създавани такива сили. Те са създавани само единствено на антируска основа, американски политически проекти. И единствените, които могат да излекуват това на фалшиво разделение, първо, премахвайки тази истерична антируска пропаганда в медиите, второ, създавайки един добър, нормален тон на общуване с Русия, основан на взаимното уважение. Разбирате ли? На взаимното уважение. И трето, основан на това, какво точно искаме ние да постигнем и какви са нашите интереси. Защото като говорим за Русия, се говори само за газ. Какъв газ? Това е половин процент от това, което бихме ние могли да работим заедно. И най-важно нещо, което е. Ние бихме могли да не забравяме, включително, че в Русия има 30 000 официално българско малцинство, които са славяно българи като нас, ама има още милиони и милиони хора, които имат чувството за родство с България. Има ги в Татарстан, има ги в Чувашия, има ги в Кабардино, Балкария. Не знаете, че има такава държава, че Кавказ, Кабардино, Балкария се казва. Балкария. Тоест, ние имаме интерес там да развиваме някакъв контакт. Имаме интерес да създаваме българско влияние вътре. Може да ви звучи смешно, ама да, ще да няма българско влияние вътре в Русия. Че тя два пъти е изживява голямо българско влияние. Защо да го няма и сега? Пак ще повторя, няма големи малки държави, има големи малки държавници. Това нещо, освен Възраждане, няма кой друг да го направи. Аз да го направя, трябва да управлява. Аз да управлява,
вие трябва да ни помогнете. Други въпроси имам. Вие задавате въпроси. Понеже времето напред, напред вие зададахте въпрос, ще ви кажа следното нещо, че там е любима тема. И тук искам като чуя направо въздъхна отчаяно, защото сега така ще говоря, че част спомена, но аз ще бе изненадан. Трябва да станем една държава. Ние сме го написали. Обединение. И тъй като вие казвате антибългарски изявления, ще ви кажа следното нещо. Същата политика, която се провежда в България спрямо Русия, се провежда и в Македония спрямо България. И в Русия гледат българските медии, гледат изявите на Кирил Петков и компания и си казват, ей, тези българи много не мразят. В следващия момент ние гледаме македонските медии, гледаме македонските политици и казваме, ей, тези македонци много не мразят. Нещо подобно. Всички медии в Македония собствено са сърби, които имат интерес да има лошо отношение между България и Македония. Защото сърбите, бидейки безкрайно глупави хора, не разбраха едно много просто нещо. Те не трябваше да искат Македония, защото ако бяха, те пожелаха чуждото, в резултат на това загубиха и своето. А ако не бяха купили Македония, сега Сърбия щеше да е до Загреб. Те пожелаха Македония и загубиха дори своята собствена Македония, Черна гора. Защото Черна гора в момента развива своя собствена държавност и нация, въпреки че черногорския народ не съществува. Просто няма такъв, те са сърби. Само че ландейки за чуждо загубиха и своето. Господ вижда, както е казал хан Пресиан. Българите направиха много добри на християните. Християните ги забравиха, ала Господ вижда. Надпис в Филипи. И до сега може да го видите стои на входа на града. Та, тази гледна точка, ако ние успеем да преодолеем тази антибългарска пропаганда основана само единствено на сръбска основа, която много лесно може да стане. Македония, извинете, ако решим само с парите от държавния бюджет за една година, ще купим. Колкото и да ви звучи невероятно, но ние спрямо Македония сме това, което Русия спрямо България. Тук е въпросът, че нас не управляват национални предатели, които сега в момента ще отидат, ще подпишат всичко, което им кажат от Европейския съюз. А ние това няма да го допускаме обаче. Плюс това вече тях много ги е страх и не е много ясно дали ще успеят да го направят. Защото ето това вече ще послужи за основание ние да завземем Министерския съвет. Ма директно да ви поканя да влезем всички вътре заедно. Възможно, че разбрах. Въпросът беше дали е възможно да изпратят нещо. Там български войски. Какво е възможно ли те без да се разбере? В Украина? Да изпратят не. Там в Украина. Не, категорично не. Те да заминат на неделята. Не. Да да изпратят. Не. Не. Казвам го нарочно, защото не бива да се създава паника. Няма как да се пратят войски без наше разрешение. Без министерския, без... Без съмрово събрание. Няма как. Недейте да си мислите, че нещо подобно може да стане. Аз пак ще ви кажа. Гледайте възраждане като будилник. Ако ние говорим, това означава, че имате основание за притеснение или ако кажем нещо, че нещо може да се случи. Не знаете? Че така. Да, това значи разпочва. Да знаете, че... Да знаете, че ако... Да знаете, че... Ако има нещо, което е тревожно, вие ще го научите от нас. Разбирате? От нас ще го научите. Няма да... Е нужно да четете в, примерно, sekira.com или samoistinata.bg в сайтове. Като видите истината или само истината, да знаете, че няма нищо общо с истината. Гледате какво говорим ние. Следете информацията по нашите канали. И повярвайте ми, никога няма да ви излъжа. Най-малкото, което до сега не сме го правили. Да, винаги е възможно да е на първи път. Затова бъдете критични към нас, но бъдете 1100 пъти по-критични към всички видове така измислена информация, която може да срещате в интернет. Това специално за войските, да знаете, че просто е абсурдно да стане. Последен въпрос. Полицията в България да, любим въпрос. Дали ще бъде премахната корупцията в България? Да, когато започнат да добавят хора, които не са корумпирани. За частните съдебни изпълнители сме предвидили законопроект, който предвижда цяло тяхното премахване. Категорично. Така, искам да ви благодаря много за това, че бяхте днес тук.
И да ви кажа следното нещо. Разчитаме много на всеки един от вас. Защото в следващите дни и седмици най-вероятно върху Възраждане ще има още по-сериозен натиск. И ще има още по-сериозен опит за контрол. Това нас по никакъв начин не плаши. Напротив, както ви казах, стимулиран. И той изключително много ми стимулиран. Защото знаем, че сме на прав път. Както каза стария има да го обяснява, никой не вади нож на врел куче. Следователно, колкото повече натискат, толкова повече да знаете, че на прав път, както каза човека преди малко. Не е само за ден, за два, за три. Не е въпрос на някакво време на объркване. Това е тенденция. Те се борят с нас. Обаче колкото повече се борят с нас, толкова по-силни ставаме. И ще ви припомня думите на Махатма Ганди, който е казал така. Питали се го, как вие успяхте да се преборите с могъщата Британска империя и да пуснете свободата на Индия? Казва, много просто. Първо, те се правиха, че не ни забелязват. После, почва да ни се подиграват. След това започва да се борят с нас и накрая ние победиха. Ето така ще печелим ние България. Благодаря много, държава България.